Малък град, небогата държава. Потрясаващи условия за подготовка. Нищо не е в негова полза. И това е само началото. Загубва треньора си по вдигане на тежести. Остава без своята най-голяма опора. Къса хилес по нелеп начин трябват му месеци за да се възстанови напълно и плаща от собствения си джоб своята рехабилитация. 70 000 лева. Дори при пада на състезание в непримерим устрем да победи. Изживява публично порицание след непремислено свое действие зад волана. Всички тези външни фактори в живота му обаче не са пречка. Те са урок. Те са гориво. Защото, както е казал Чърчил, успехът не е окончателен. Провалът не е фатален. Единственото, което е от значение, е коражът да продължиш. А шампионите винаги продължават напред. Едно на едно с Карлос Насар започва сега. България инвестира в един човек, за да вземе един златен медал. Америка инвестира в 10 000, за да вземе един златен медал. Ние затова сме толкова силни и знаем, че няма втори дубъл. Глубовта ми и вярата ми към Бог е искрена. Човек, който вярва, в това са чисти хора, честни хора, достойни хора. Кой е най-големият грях, за теб? Ами... Моя треньор Илиан Илиев имаше едно интервю, където той казва, той човек ще стане олимпийски шампион и така нататък. Сърце не ми даде аз тия думи да не ги превърна в истина. Аз бях човекът, който го намери а... вече паднал на земята, защото аз не обичам да казвам тази дума. Не знам каква е причината на, на инфаркта, но така се случи просто. Какво ядеш? Кога ядеш? Примерно сутрин се яде кюфтета с рибата. <с примерно си ям 10 на яйца. Само на закуска. Това е само на закуска. <съща> Твоите опоненти пълнят гащи, така ли да разбирам? Наистина ги смазвам. Минус 25% аура. <съща> <съща> Мъжът изразходва тестостерон, когато еякулира, нали така? Какво ще рече това? когато... Имам медали, които не са по щанги. По шах, по лека атлетика. Стига, бе, човек! Карлос Насар има медали по шах. Статията сама се пише, разбираш ли? Ако останеш в миналото си, не можеш да отидеш към бъдещето. Когато една ти ръка е в миналото, другата ръка е в бъдещето, ти нямаш нито едно от двете. Предполагам, има моменти, в които можеш да си мръднеш пръст от тялото след тренировка. Тялото ти винаги може още. Трябва да научиш мозъка ти да заповядва на тялото ти да не спира. Ти реално погледнато в момента имаш ли някаква слабост? Ами истината там е... Братя и сестри, цели 63% от аудиторията на YouTube канала Чеф все още не се е абонирала. Ако се абонирате за моя канал и ударите една камбанка, това значи, че много повече хора ще достигат до това съдържание, а и това е начинът в крайна сметка, то да се развива, да остане независимо. Приятно! Гледане благодаря! Ами и аз съм така. И аз даже по принцип водя сериозни разговори, то на мен там е силата, защото в сериозните ми разговори, които са за големи, Бабаме... придърпвам ин... интереса на децата, разбираш? И Ей, добро, това е много силно. Супер. Когато умееш да го правиш. Аз съм готов. Когато кажете, при мен няма втори дубъл. Господин Насар, добре дошли в канала Чев. Добре заварил, много ми е приятно. Какво е чувството да си един от най-силните мъже на планетата? Чувството е... А... Нали, освен а, хубавите, хубавата страна на това, си е и голяма отговорност за примера, който даваш и си следи всичко. Но хубавото при мен е, че аз съм естествен и това, което виждат хората, това съм и в действителност си по-естествено се случват нещата. Минава ли ти точно тази мисъл, когато постигнеш нещо толкова значимо в живота си, да осъзнаеш как милиони хора. Нямат възможност да постигнат това, което ти си направил. А, осъзнавам го, това нещо. Осъзнавам и също така. Как и на мен може никога повече да не ми се отдаде такава възможност. Все пак живота е жесток, може да се случат много поредици от неприятности. Случвали се и на мен поредици от неприятности, съм наясно с абсолютно всичко, но аз съм борбен човек и се опитвам да се справям с всяко едно мое препятствие. Всъщност в интрото, което направих за, за епизода Докато те чакам, казах именно това. Ти си страхотен пример за човек който е минал през какви ли не гадори за толкова кратък период от живеене на земята. Ти си едва на 20, а вече са ти, са, са ти се случили толкова а, м чрезвичайни, необичайни неща. Например, още сега ми идва а, историята за това как ти си платил рехабилитацията си при сериозната си контузия на хилеса преди време. Ами да, и то тук в този случай специално не е най-тежкото, че съм си платил рехабилитацията, е най-тежкото това, че а, за, ме загърбват именно хората, които съм чувствал близко до себе си, като говоря Федерацията по на тежести, и то загърбват, говоря, че не ми се вдига телефона и може би, като се засечеме и не ме поздравяват дори. Е, това е гадното, човек. Е, това е гадното. Защото, примерно, без паричето, когато си слаб, когато си болен, ако имаш някаква подкрепа. По-лесно минаваш през а, ситуацията, обаче когато си паднал и хората те ритат, е тогава вече става малко по-трудно да се изправиш. Всъщност нашите провали са най-добрия лакмус за хората около теб. Кой става, кой не става, кой те подкрепя, кой не те подкрепя. Тогава на теб ти стана пределно ясно кой е от твоя отбор и кой не е. Така. Ами да, това съм предполагал съм, че мога да се случи. Не е това момента, в който се, съм осъзнал тези неща. Кое с мен, кой е против мен, тъй като аз им, съм имал доста падения за съжаление. А, но определено това също е един много неприятен момент от живота ми. Ти знаеш, че жълтата преса е изключително ам, находчива в напипването на такива житейски трудности и трагедии на наши успели сънародници. И имаше доста странни теории за това как си си скъсал Ахилеса. Всъщност, каква е истината там? Ами истината там е отивам в един хотел и в този хотел просто бяха отвратителни условията. В този хотел аз и преди това съм си водил подготовки и така нататък и просто Uh, мивката, която е там, докато се къпя, нали, той е баня туалет в едно, докато се къпя, просто пада от нищото мивката. <съща> и ето, такъ, ето, такъв голям порцелан, брат, тежък и се чупи в кръка ми, а порцелана е, както знаем, е изключително остър и реже като мачета. И това се случи всъщност. Не, аз като, като цяло нали, да чукна на дърво, съм изключително здрав бил винаги, много трудно се контузвам. И съм пък и млад, и най-вероятно нямаше да се стигне никога да, да, се, да си скъса махилеса. Извинявай за размиването ми, в никакъв случай не се смея на трудният ти житейски момент, а на условията, на които са подложени нашите спортисти, защото то е хем смехотворно, хем и тъжно. Да, ами сме... то, това е нещо най-малкото, което е, тъй като... Uh, ние затова сме и толкова специални. Ние, примерно, България инвестира в един човек, за да вземе един златен медал. Америка, примерно, инвестира в 10 000, за да вземе един златен медал. Ние затова сме толкова силни и знаеме, че при няма втори дубъл. Всичко трябва да стане от първия път. След малко ще те върна на момента с Ахилеса, понеже там е разковничето за а, това, ти какъв дух изграждаш в последствие и на усещането ти за непримиримост. Но, понеже споменаваш а, българските олимпийци, наскоро бях чел, че премията за златен медал в България всъщност на фона на други страни не е никак малка. Напротив, дори а, премията е доста. Доста голяма, но значи, изключително трудно е да станеш Олимпийски шампион. Дори ти да имаш всичко нужно, всичко, от което имаш нужда по пътя, да станеш олимпийски шампион, отново не е сигурно. И а пък ние нямаме всичко нужно. А, може би в някои държави е по-малка премията, обаче условията са а, наистина феноменални. Примерно, ще дам един пример, като някои. Примерно по-голяма страна, коя да кажем, примерно Америка. Американците състезатели да ги доведеш в България да се подготвят, те нито ще стоят в ръждя, са саблекални, нито ще стоят в а, изпочупени зали и най-вероятно няма и да изкарат една седмица. При тях условията са феноменални, които, ти, които а, те предразполагат ти да тренираш много-много дълго време. А при нас, както виждаш, и често се контузват състезатели. Това също е от липса на, на възстановяване. Тази, тази дума доста се пренебрегва като възстановяване. И по-тегави са условията. Олимпийски шампион наистина става много трудно. Карлос. И световен, и европейски също. А пък ние постоянно се случва да имаме. Знаеш ли кое ме замисля, че в крайна сметка какво ти трябва на теб? На теб ти трябва един лост и тежести. На тебе не ти трябва голф игрище или баскетболно или футболно такова. Кое е трудното да се осигури лост? и тежести. Не е така, защото а, вдигането на тежести, макар и в тези 10 секунди да виждаш нали, макси... малко нещо, в тези 10 секунди ти виждаш кондиция, виждаш бавна бутаща сила с експлозивна сила, виждаш бързина, мобилност и гъвкавост. И аз за това печеля толкова доминантно, защото съм по-добър от всички мои конкуренти. На в тези... всички тези компоненти. На всички тези компоненти. А за да ги имаш всички тези компоненти, това се състои, трябват масажи често да се правят, защото твърдия мускул е, предразполага да се скъса. Да се скъса, натяга а, сухожилията и така нататък. Трябват масажи, трябват да се правят сауни, трябва да се правят ледени вани. Има доста, доста, доста иновативни неща. Ние имаме цялата информация вече в интернет, но все пак е и трудно да си я и набавяш, тъй като това си е... А, има си такава професия дори. А, ние не сме нутриционисти, ние сме спортисти. Ангел Дани, Емо, Цани, Кремена, Борката и Велина Александра, Данчо и Водопчо. Благодаря ви, хора! сърдечни поздравления и благодарности за това, че подкрепяте канала е от толкова неимоверно. Вие сте царлавовете, а скъпи зрители, ако искате и вие да станете царла в нашия клуб в Patreon, ударете едно финансово рамо на ежемесечна база, за да мога да остана независим, за да мога да продължа да създавам това, което създавам. И разбира се, пък ако искате и някакви други методи на подкрепа, веднага ще ви ги предоставя. Revolut, PayPal, YouTube бутона Thanks, както и YouTube бутона Join, за да гледате всички нови видеа Първи и преди всички. Ако разбира се, припознавате и поредицата за подходяща платформа за популяризиране на ваш продукт или услуга, пишете на чефурамаклеom.gmail.com. Нирси Да, но безспорно, ти най-много усилия полагаш именно в а, а, овладяването на тази техника по повдигане на лоста. Чисто сумарно, като част от подготовката ти. Там ли прекарваш най-много време. Там прекарвам най-много време и то а, не, е, не е трудно да стигнеш до този върхов момент. Тъй като ти можеш да стигнеш този върхов момент и да, и да отново да не успееш да станеш шампион. Ти трябва да държиш едно високо ниво постоянно. Тъй като аз участвам, примерно, на 15 сетизания в годината. Аз на всичките 15 сетизания съм на най-силния и най-качествен състезател. А, за да го поддържаш това нещо, ти тялото ти се изхъбява всеки един ден. Наистина, много е трудно. Кои са най-честите контузии при точно този спорт? Свързани ли са те с някакви разкъсвания на мускули или по-скоро слабост в стави? Не знам точно. Ами как... свърза, да, амортизира се цялото тяло като цяло. И лакти, и колена, и кръстове, и всичко. Абсолютно ти в стигането на те ще използваш цялото си тяло. И Мога да, да кажа, че и във всеки олимпийски спорт се използваш цялото тяло и се амортизира цялото доста. Има, има и разкъсвания на мускули, има разкъсвания на сухожилия, има абсолютно всичко. Кръста а, успявате ли да го съхраните някак с колани, както във фитнеса, като видим някой да тръгне да прави? Тежки мъртви тяги и проче. Ами, прави колана всъщност григи? е за корема, не е за кръста. Кръста, а за... кръста колената, китките, всичко това трябва да се пази по такъв начин, когато са ти силни мускулите. И ти използваш мускулите. Когато са ти слаби, дадени мускулици, вече минаваш към. Компенсираш. Да, да, ти вече компенсираш. Затова трябва да се работи извън тренировката, която ти е дадена за подобряване на вдигането на тебе, трябва да се работи върху тези неща. Като видиш някъде слабо място, ти трябва да направиш така, че е там. Мускулите да, да заякнат. Mm -hmm. Виж, аз спортувам. Спор, спортувам аматьорски. Да кажем, по няколко пъти на седмица. Кардио, комбинирам фитнес, не знам си какво. Достигал съм до примерно 5-6 пъти на седмица. И това за мен е, може би, някакъв предел. Просто тялото ми започва да се изморява супер много, имайки предвид, че тренирам по час. Твоите тренировки са достигали до 8 часа на ден. Как? Организмът успява да се възстанови от такова разкъсване на мускула. Ами ще се, опитя, ще се опитам така да го обясня, че да може да си представиш себе си в такава ситуация. Ти, когато тренираш 6 пъти на, на седмица, тялото ти е много изморено. Когато започваш да тренираш по 12 пъти на седмица, на двойно часове повече, отколкото тренираш всъщност, освен тялото ти е изморено, сама ти глава е изморена. Ти вече трудно комуникираш с хора психиката ти е толкова изморен, защото ти се концентрираш в това, което правиш. Тук няма. А, тук не помпаме само. Тук се концентрираш върху всеки един опит, защото едно, един компонент да изтървеш и щангата пада. Тя има точно движение, което трябва да изпълниш. И наистина е смазващо за всеки един спортист да, да преодолява такова състезание като Олимпиада, примерно, защото ти я чакаш целия си живот. И е много трудно в пътя си, в който ти правиш всичко на всяка цена, да не изгориш. Защото а, когато правиш всичко на всяка цена дълго време, ти наистина в процеса изгаряш и губиш себе си. Добре, кои са твоите методи за справяне с физическата и психическата умора преди състезание, след тренировка, във всякакъв момент? Кое е най-голямата ти разтуха? Ами, най-голямата ми разтуха това са хората, които, които ме подкрепят. Аз наистина съм. Бих казал, че съм човек на, на морала. И, и. Аз за да съм тук, е имало хора, които ме подкрепят и които са заставали зад мен. Макар и след провалите ми, грозните ми а, провали, те са застанали зад мен и са казали: Ти можеш да го направиш. И аз. След такива думи, просто сърце не ми дава да направя някъде, да пропусна някъде место, за което може да ми попречи да се справя с дадена а, мисия. Кое би определил като грозен провал? Ами, като грозен провал имам много такива като цяло в живота си. Като грозен провал имам предвид пороци, като примерно, като алкохол, като наркотици, като, като жени, дори може също да се сложи. Имам доста неща, които може би са карали някои хора да срамуват от мен, но въпреки това се, се ме подкрепили. Макар и това да не е било дълъг период в живота ми, то е присъствало. И според мен, като виждаш грешки на другите, не е нужно да ги повтаряш, за да разбереш, че а, не е това нещо. Но, но може би съм и такъв характер, че нас. Винаги се е налагало да се сблъскам с някакъв проблем за да разбера за да си взема полка от него. Какъв беше он израз? Глупавия човек се учи от своите грешки, умният човек се учи от грешките на другите. Именно да, именно това съм доста съгласен с, с mm. този израз, макар и да не съм го. да не съм се придържал към него в период от живота ми. Има и предвид, че твоя такъв по, да го наречем, свободен период на, на млад мъж. Е Продължи от твърде малко. Тези неща, които ти изброи, със сигурност те не са ти окупирали цялото съзнание за, за целият ти житейски път до сега. А има и предвид, че много хора живеят така животите си, целите си животи. Така че дори можем да кажем, че ти си целунат от съдбата, да си научи урока толкова бързо и вече да можеш да се посветиш абсолютно и само на своята мисия. Именно за това съм толкова щастлив, че а, съм успял да го осъзная това нещо. Защото това е много голямо богатство, когато си го разбрава, защото това ще ти помогне по-лесно на теб да бъдеш щастлив. Всички правят дадени неща, за, за да са щастливи, в крайна сметка. Всъщност, можеш ли да назовеш момента, който беше по-скоро като, както се казва на английски, wake up call? Ами, точният момент... Точния момент е, всички знаят за моят арест, когато се случи в uh, Слънчев бряг, тогава когато ме арестуваха, но проблема не е, тръгваше далеч от там. Спорта никога не ми е позволявал аз да бъда, да живея така целия си живот, защото аз обичам спорта повече от това нещо, което от съм. Порока. От, от този порок. Обаче, кое ме е накарало точно в този момент да прекалявам? Това, примерно, че аз съм си позволявал по-малко в даден момент в процеса си на подготовка, по-малко от тук, по-малко от там, тук днеска малко ще пия или така нататък. И тези неща почват да ти докарват допамин, в който допамина всички знаем, че е пристрастяващ и ти започваш да искаш повече и повече. В даден момент ти започваш да прекаляваш с да всичко. И започваш да, да, да си объркан, започва нищо да не те прави щастлив. Аз печелях медали. А, Покрай медалите съм се запознавал с доста хора, а, като, съм, като са хора, които са вярвали в мен, са ме подкрепили. Също така съм имал и в а, период от живота си така повече, по-голяма сума пари. И просто вече така се извръщаваш от всичко, че искаш вече някакви, някакви неща, които са извън границите на нормалното и които всъщност. Също не те правят щастлив. Аз не, никога не съм се чувствал по-щастлив от момента, в който аз съм в най-добрата си форма, в, в момента, в който правя нещо съществено и в момента, в който хората не дойдат при мен и истински да покажат радостта си към мен и да покажат, че се гордея с мен. Това е, това е нещо, което ме прави щастлив в мен. Много ти благодаря, че казваш това, защото на мен. Това ми е буквално житейската история в последните две години. Аз участвах в Survivor. Там преживях така наречения допаминов детокс. След което прочетох книгата Допаминов свят. И всъщност това е ключовата дума, за която можем да се е хванем допамин. Трябва да съумяваме да контролираме този невротрансмитер, този хормон в а, нашите организми. В противен случай, наистина, нещата могат да излязат извън контрол. И една друга истина, за която ти вече подсъзнателно а, си запознат с нея, но може би не си я унагледил в изречение, а колкото повече ние преследваме удоволствие, толкова повече удоволствието ни се изплъзва и идва болката на негово място. Именно, много съм съгласен с теб. Допамина, дори аз съм. На трябва да се ограничава, трябва да се спира, може би, в дадени моменти, тъй като губим съзнанието си, както примерно това дори може да се случи и с слава. Зависи човек на какво е а, податлив, да се, на какво може да се подаде най-лесно. Може и със слава, може и с пари, може с жени, може с наркотици, може и с, с пиене, с кафе, алкохол. Да, да. С... Със... А пък човек, когато се отлепи от земята, както, например, с славата, допамина при слава и ти натрупаш много, много, много слава и много, много, много допамин. Това е моментът, в който а, ти губиш най-много човешките си качества. Ти губиш себе си като човек. Всеки, нали, всеки трябва да мине през този период. И когато ти загубиш тези твои човешки качества, ти си, най, ти си в най-слабия си период. Ти си в момента, в който си най-слаб наистина в целия си живот. И колкото по-бързо го осъзнаеш, това нещо толкова по-добре за теб, защото падението ще е от по-низко. Опитваш ли някакви э, режими, в които да влизаш ти да практикуваш съзнателно допаминов детокс? Определено. И това е спорта. Всички знаят, че аз... Э, когато съм в лагери, в подготовки, съм а, прекалено концентриран в идеята да съм най-добрия. Защото знам, че мога и съ, абсолютно давам си цялото съзнание на спорта. Аз съм извън населени места, извън, а, извън хора, извън всичко абсолютно. И не се занимавам с, с нищо, освен с спорт, с моето възстановяване и в целта си да подобрявам себе си и подготовката си. Всъщност, и славата. Може би тук е моментът, в който ти се почувствал най-уязвим от към покачването на допамина, най-нестабилен, защото страхотно огромен интерес има към твоята личност с твоя невероятен успех в Париж. Ами, славата си, това не, е момент в ко... това не е момента, в който сега го разбирам това нещо със славата. Аз съм го разбрал много отдавна и с, с... специално това нещо, аз имам да, не бих казал, че имам проблем. Най-малко това нещо би ме е спънало, тъй като аз съм осъзнавам проблема с славата какъв е и доста така приемам нещата, все едно нищо не се е случило, всяко едно нещо става в миналото, колкото е да е трудно, защото еуфорията е голяма след такъв момент, но правя всичко възможно това нещо да е в миналото, защото в крайна сметка бъдещето, ако останеш в миналото си, не можеш да, да отидеш към бъдещето. Примерно, когато, когато една ти ръка е в миналото, другата ръка ти е в бъдещето, ти нямаш нито едно от двете. Да, да, напълно, напълно си прав. Как започна всичко, Карлос? Ами всичко започна още като дете. Аз бях а... Аз бях а, така трудолюбиво дете, което обичаше спорта. И това ме правеше добър в абсолютно всички спортове. С всичко, аз исках да мога всичко, да правя всичко. И просто попаднах в среда, която точните хора успяха да, си, да ми концентрират енергията в едно нещо, да не се разпръсквам. И когато обичаш нещо, което правиш, когато имаш нали, данните да го правиш и когато си концентриран в това нещо, просто успеха е... успеха е, няма как да те подмине. Имаш ли възможности за някакви други Спортни развития в твоя червен бряг или това е единствено било опцията за вдигане на тежести? Ами, имах, имах още опции. Мен исках, ме искаха в а, от големи отбори, като футболист, още като дете, идваха да питат на родителите ми. И аз бях такова дете, че бях атлет още от дете и ставах за много спортове. Но штангите са това нещо, което са съм, ме съм задържали там и най-вече хората там. Съм, много са съм ме харесали. Взимал съм пример от тези хора, както моя а, загинал треньор Илян Илиев. Това е бил за мен примерът в живота ми, тъй като аз а, така се е случило, че в. в а, когато съм бил дете, аз съм нямал бащина фигура, като пример и като човек, който да, на който да подражавам. И това е бил човекът, на който аз съм подражавал. И се радвам, че той е човекът. Аз като ти слушам част от биографията, наистина. Това напомня на някоя холивудска продукция, буквално. Ами, да, наистина, живота ми е много интересен, пълен с обрати и то а, не става въпрос вече, когато започват нещата, които знае по-голямата аудитория, а започва М -м. именно от дете, още като съм. И това ми е помогнало да, да озрея още като много-много малък. Малкият град, трудните условия за тренировки, треньора, който пък повярва в теб, след което треньорът си заминава от твоя живот. Въпреки това ти събираш тази сила и енергия да докажеш дори на него, а, че струваш, че можеш, че той е бил прав. Това наистина звучи като някакъв сюжет, дори <laughs> като те срещах преди малко, но наистина като те гледам имам чувство, че гледам Слай Сталон в Роки. Дори визуално малко ми напомняш. И там е подобна история. Пак треньорът си беше заминал, той се беше нахъсал допълнително от това. Ами те все пак филмите и те се вдъхновяват а, от а, истински истории. Така че животът е жесток и е пълен с обрати и ние трябва да знаем как да реагираме в а, такива ситуации. А то нищо по-добре не може да те научи, освен ситуацията да ти се случи внезапно. Няма подготовка за това нещо. Просто ти, ти се случва нещо. Случва ти се нещо и ти трябва да реагираш на момента, в които даже ситуации дадени ситуации, то няма правилно решение. Просто трябва да го понесеш и да го приемеш. Именно, и то не е да се пуснеш по течението, а да бъдеш силен и да, да знаеш какво правиш във всеки един момент, колкото и да е трудно. В Инстаграма си си качил някои супер култови снимки като дете, където си може би 13-14 годишен и вече вдигаш штанги. Какви тежести дигаше тогава? Ами там съм на. на мисля, че съм на 10 или на 11 години. На штангата, която изпускам, бяха 45 кг, мисля, че. Аз в момента не мога вдигна толкова. Си. Да, тогава 40, между 45-50 изхвърлях и изтласках, може би, 65-70, нещо такова. А знаеш ли, питам те, защото аз много добре помня първия си момент, един от първите си моменти на сцена, като актьор тогава не съм бил актьор, нали, завършил професионален такъв, но изпитах уникално удоволствие от това, че поднесох три куплета на Иван Вазов и в същото време цялата публика започна да ми ръкопляска. В последствие, разбира се, осъзнах как аз въобще не съм ги изпълнил като хората и съм бил доста така речитативно напяващ, но, но това чувство се загнезди в мен, че правя нещо смислено, че хората го оценяват. И това беше повратната точка аз да преследвам някаква кариера, в която се себе изразявам с, с устата, нали, с говорния си апарат. А при теб кой беше този момент? Имаш ли такъв момент? Ами, имаш, има си такъв момент. Аз а, като цяло бях и като малък също бях много добър. А пък в а, училището ми или пък в средата ми, която съм бил като дете, аз никога не съм бил а, така най-готиния да бъда. Аз съм бил в, а, в а, бедно семейство, не съм бил добре облечен. Нали, винаги съм си бил чист и изпретнат. но не съм с най-хубавите дрехи. Uh, нямам възможност да отида на повечето места, където ходят другите, и една идея съм бил пренебрегнат. А спорта е било нещо, което uh, сега ще стана пръв, да ви покажа, че съм повече от вас. Въпреки че имате повече възможности от мен. Това е нещо, което е било uh, моята, моята, стълба, моята стълба, която трябва да изкача, за да ме видят. Като казваш нали, за някакви спомени от детството, в момента веднага ми, ми изникна твоята физиономия от преди няколко години. Ти знаеш ли какво ми изпратиха в момента, в който спечели златния медал? В Instagram получих съобщение наш скриншот. Ние сме си комуникирали в една платформа за видео споделяне преди 4 години в моя канал. Така ли? Да, брат, чакай да ти покажа. Кажи ми, моля, ти се това кой е? Според мен си яко ти. Да, това са аз, бърко. Съм аз. Ама, това не го Няма, това качва. Няма го качва. Това съм аз. <laughs> Ма то ми беше на Instagram Story, ти пък. <laughs> да, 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 да. Не ще ли го приложим все пак тук на. Не, не, вратле. Добре, ще не се харесва на тази снимка. Аз там, като се сещам и какво съм и говорил, примерно. <laughs> ти знаеш ли, че това е още някъде в, в интернет вире? Еми, който е. ме познае, познае са. <laughs> Той печели. <laughs> а, и... Това, това да, да, да си стои като обеца на Аз си мислех, всек... че ми говориш за нещо в коментарите, че съм списал ти си ми отговорил или нещо такова. Не, бе, директно сме имали видеоразговор. Е, ми, значи се познаваме. Да. Много е смешно. Обаче така. аз и аз там съм много различен, ти си много различен. и бебета. Не, да, бебета сме там и така. Бебета, но просто като ми разказа за тези спомени от детството, нали, от какво семейство идваш, как си се заребил по спорта, и ми излезе тоя ухиления младеж, тук <laughs> нямаше как да не се сетя, ти го споделя. Да, да, аз съм това. Много силно, много готино. А, добре, Започваш с щангите, успоредно с това, твоето детство, юношество, през какво премина? Успя ли някакси да имаш нормално юношество с всичките излизания, ако щеш ще първи любови, първи приятелства, лудори, или всичко беше спорт, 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 спорт? Ами, определено всичко не е било спорт. Аз а... успявахте в спортните среди също може... имаш тази възможност да се развиваш обаче в друга среда. Успях да си мина през всички периоди, за жалост и през лошите периоди, които, са, които може да премине един, едно момче. И успях да си го преживея малко по-различно от другите, защото и аз така се движех, че примерно аз съм на 12 и излизам с 16-17 годишни, пък и аз си изглеждах като по-голям. И просто така се е било случвало. Абсолютен акселерат, да. така да се каже. Аз изглеждам пък доста по-малък от това, което съм. Всеки със собствената си харизма. Да. А, добре. И. А, питам те, защото вярвам, че си добил супер много опит бързо в живота си по принуда. И наистина ми е интересно дали си изпуснал някакви неща по пътя. А, имаш ли някакви усещания, че нещо ти е липсвало в това юношество? Не, никога нищо не ми. Аз съм човек, който не, абс... винаги съм бил такъв. Аз не съм се вглеждал в нещата, които нямам. А затова съм успял. Не съм е комплексирали нещата, които нямам. Аз се вглеждам в това, което имам и използвам именно него. Казал си също в интервюта, че много а, ти е въздействал вярата. Дядо вярата ти ми, е, те е водил на църква всяка неделя. Да, вярата ми винаги ми е била, била mm. нещо, което ми помага меко казано в а, живота. И ме, това ме е, ме е карало да осъзнавам повечето ми неща. А, това ме е карало да бъда добър човек, добър пример. Именно вярата ме е крепяла в тези моменти, в които не съм бил на прав път а, определено. И препоръчвам на всеки един да вярва в нещо. Човек, който вярва, това са чисти хора, наистина чисти, чест, това са честни хора, това са достойни хора за уважение. Помниш ли първото си влизане в църква? Ами, може би не го помня, тъй като съм бил много малък, наистина. Аз съм израснал в църквата от дете. Но има много моменти в църквата, които спомня. Аз съм като цяло, всяка неделя съм ходил, имало е в моменти, в среда ходя имало моменти, които примерно като дете, е, в, както съм в посредата на, на хваление или нещо такова и питат, има ли някой, който иска да благодари на Бог и изведнъж едно момче, 8 годишно примерно, вдига ръка и излиза най-отпред и казва благодаря на Бог за това, за това, за това, за това, което наистина е много силно и като, когато го видиш пред себе си, настръхваш. А това момче и ти ли беше? Аз бях това момче. И любовта ми и вярата ми към Бог е искрена. Едно дете не може да, Тук? да се направи на... Да. Тук говорим за православна църква, предполагам. Не, евангелистка църква. Някои ги наричат протестанти. Аз не смятам, нали, че това е, се, така е правилно да се наричат. Като цяло и това е църквата, в която съм израснал. Успяваш ли и към днешна дата да посещаваш подобни За съжаление, е, е, все по-рядко. Е, не, не, съм спрял напълно, но наистина е много рядко времето ми в църквата, тъй като е, както казах, съм концентриран в тренировките си, а мои тренировки са извън населени места и всичко става доста, доста, доста трудно. Определено това не е нещо, което мога да ме оправдае и това, примерно, е един съвет за мен да го променя това нещо. Но, да бъда честен, доста са намаляли посещаванията ми на църкви. Като посетих Истанбулското летище, ми направи впечатление, че там има специална стаичка за молитва. Тъй като, в крайна сметка, това е летище, което приотява сигурно над 200 нации и минават всякакви хора. Ти имаш ли си нужда от такова усамотено място, като олтарче, където можеш да се събереш в себе си, да... Комуникираш с Господ. Човек може да комуникира с Господ където и да. Човек. Господ винаги ще чуе молитвите му, и той винаги трябва. И човека винаги трябва да знае, че има това нещо. Колкото по-бързо опознаем Исус, толкова по-бързо ще влезем в пътя, който търсим и няма да се лутаме. Защото греховете стават именно, когато сме в, в лутането, в търсене на себе си. Някой път. Повечето се влюбват в процеса, в който търсят себе си, и това е тяхното оправдание, може би, за повечето им грехове, но определено това не е нещо, което е правилно. И е доста от времето, което са изгубили там, рано или късно, съзнава, че не е, било, не е било тяхното. Кой е най-големият грях за теб, от всички? Ами, грехът. Най-големият грях, кой е за мен? Да ругаеш, примерно, хората, които вярват и да. Това, факта, че не ги разбираш, да те кара да... да ги нападаш по някакъв начин. Това, според мен, е най-големият грях и който не, не би могъл да има спасение за теб, докато не го осъзнаеш. А. Говорил съм си с немалко хора вече, дори те са сядали на този стол, които също посещават такава църква, евангелистка. И аз наистина нямам лошо впечатление от подобен човек. Супер съдържателни, супер смирени са били е, гости с подобно убеждение. А въпросът е че някои хора гледат на, на конкретната църква с лошо нехристиянско око. На какво го отдаваш ти? Това, че просто не е официалната религия на а, държавата ли? Аз, честно казвам, не мога да го разбера. Няма лош човек, който да, да съм срещал и да изповядва този клон на християнството. Това е така. Също не мога да си го обясня. Макар, че има има неща, които не са, не са правилни. Има хора, които се възползват от вярата на тези хора и се възползват от това нещо да правят пари. Може би те са отбуснати от именно такива хора. Всички сме ги виждали в, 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 в социални мрежи и такива вида, които хора твърдят, че че лекуват други хора и така нататък, което натиск... за няко... натискат ги по главата, он я е направи нещо такова. Да, които за нас наред... може би е комично, обаче за хората, които вярват и го виждат това нещо, те вярват истински и са готови да дадат какво ли не за това нещо. И това нещо предсаква според мен християнството. Да, т.е. твоето мнение е, че а, това е по-скоро несъвместимо с истинската вяра. Да, Ти да. отричаш тези неща. Не, аз не Или? отричам, че може да, да са истини. Обаче има, има. Изглеждат преекспонирани. Определено, да. Определено изглеждат преекспонирани. Много, много интересна, много дълга тема също. А, всъщност. Как така в една такава по-нишова религия ам, е било възможно ти и дядо ти да започнете да посещавате в малък град, малък град като Червен бряг? Там има църква ли? Там има такава. църква и дядо ми е от един от а, главните хора, които са съгрижали дълги години тази църква да продължава да, да я има и да учи хората на, на доброта. Той е човека, който е научил и мен на доброта, виждал съм го. Този човек, как наистина се раздава максимално за хора, които може би се запознал днес с тях просто защото иска да й помогне и защото, защото ги е видял в труден момент, примерно. И това, това нещо няма как да, да путай лоши чувства в тебе човек. Това нещо единствено мога да ти даде пример. Да. А вече с развитието на социалните мрежи, вярата започва да се превръща все повече в някакво такова знаме за развяване на собствена значимост. Неща, които са твърде далеч от Твоята същност, защото Ти веднъж не си парадирал с тези неща, в които вярваш. А тук го виждаме навсякъде. Много хора създават своята идентичност заради това, в което вярват. Определено в това, което, което вярваш, не те прави праведен или точно. или не определя какъв си ти. Това вече се разбира от действията ти, и аз също съм на мнение, че не искам да проповядвам нищо, което не е искано от мен. Това за мен е отблъскващо. Това мога да кажа не само за вяра. Това мога да кажа, примерно и за сексуално насока, и за такива неща. Не бива да се проповядва нищо, което не е искано от теб. Не бива да се проповядва мисулманската мисюлма, религия. Не бива да се проповядват а, хората с различна сексуална ориентация от теб, примерно, и не бива да се проповядва абсолютно нищо, което не е изисквано от теб. Разбирам те, да. А, Имал ли си близки срещи с Господ? Ня някой момент, в който наистина си усещал как Той те е водил? Господ ме води абсолютно във всеки мой ден. Аз във всеки ден си имам своите трудности, своите битки. И както виждате, аз съм стигнал до, такова, до такава степен, че да се справям доста примерно с моите проблеми, с моите битки. И така, всеки един ден, аз всеки, всеки ден се моля на, на Бог. Наистина, той е така а... пътеводната Пътев... ти звезда. Именно, именно, да. Той води пътя ми от както съм встъпил в църква. Коя е молитвата, на която най-много разчиташ в трудности? Ами, имаш ли си любима и можеш ли да я кажеш? Аз мога да кажа много молитви като цяло. Аз знам много молитви. Всеки ден молитвата ми е различна според ситуацията. Uh, и молитвата не е като само като молба към Господ. Uh, молитвата е също и да благодарим на Господ за нещата, които са ни се случили. И като изречеш нещата, които са ти случили, и като благодариш на Бог, ти всъщност виждаш и хубавото на лошия момент. Виждаш да, в миналото какво ти е помогнало. Тоест, хубаво е да благодариш и за лошите неща, така да го кажем. Ами, да, наистина всичко се случва с някаква цел. Това е и основата на стоицизма. Чувал ли си за стоицизма? Чувал съм, дори при малко мислех да те закача на тази тема, обаче тя е много дълга тема, наистина, и аз а, я харесвам този начин на мислене. Като цяло, отскоро разбрах за стоицизма и наистина няко... припознавам себе, си моето мислене в стоицизма. За това с допамина, примерно. И доста велики личности има с а, този начин на мислене. Знаеш ли, че за стоицизма... Казват, че това е будизма на Запада. Ами не знам, аз не съм толкова запознат, даже дори бих казал, че съм доста бос в да. тази сфера. Е, обаче, обоя малко сега. Определено, определено е тема, която заслужава да се обърне внимание и е интересна за всеки, който иска да подобрява себе си. Абсолютно. Казвам го, защото наистина виждаме как различните вярвания в основата си, а, често посланието е подобно и дори на места едно и също. Ето ти казваш, че благодариш за неща, които са се случили, но те не са добри. Стоицизма пък казва да благодариш за нещата, които са извън твоя контрол, т.е. съответно има и недобри такива неща. Той пък си прилича с будизма. Виж как в интерес на истината всичко се свлича и се събира в едно нещо. Ние да приемаме реалността такава каквато е осъзнато. Аз именно за това казвам, че човек, който е вя... вярва в нещо, той е Честен, праведен, къде като цяло повечето религии а, учат на едно и също. Няма религия, която учи на, на убийства, няма религия, която учи на лоши неща, която учи, учи да лъжеш, която учи да будстваш и така нататък. Религиите са именно да бъдеш праведен. Да отворим една скоба за ислямския фундамент, фундаментализъм, защото сам по себе си исляма също е религия, която те учи на добро да уважаваш ближния и така нататък. В същото време фундаментализъм... Фу... Ех, голям зор! Това е като дойде златен медалист срещу теб и почваш с слабсочите. Фундаментализмът е, всъщност е, а, събрани послания от Исляма малко накълцани, извадени извън контекста, за да може да се създаде едно абсолютно различно а, послание, за да може това послание да се набива на едни хора в нужда, те да намерят аргументи за своята мъка, а, и да искат да отмъстят на този свят за, за, за своята мъка. А, казвам го, защото наистина не искам хората, които не са запознати, да отричат. Ислама като едва ли не нещо лошо или носител да. на лоши ценности. Да, да, определено. исляма не, не пише нищо такова за, за нещата, които повечето, може би с такава вяра, правят, като атентати и така нататък. Но, но определено не е това причината. Причините са. Това пак е една много дълга тема. Дълга е, така е. А като те видях малко по-рано, като те посрещнах тук в студентски град, а че ти просто си ходиш смирено, не мога да ти го опиша. И докато сме още на вълната за стоицизма, в момента съм с едно медальонче тук, което казва Eagle is the enemy. Това е една култова книга на Райан Холидей, която се казва Твоето его е врагът и е просто библия на стоицизма. Обяснени много популярни житейски ситуации в световни личности, където Тяхното его по някакъв начин им е попречило. Кой е твоят такъв момент? И имал ли е такъв момент, за да стигнеш до този момент ти да си златен медалист, един от най-силните хора на планетата и въпреки това ти да ходиш смирено в студентски град? Ами, аз определено съм се научил да се боря с моето его и да го свалям максимално ниско, макар и да е много трудно това нещо, всеки го знае. Но това е самата истина, то ти пречи да, да взимаш правилно решение, много пъти, то като цяло всич, всички емоции ти пречат да взимаш правилни решения. Човек, който не може да контролира емоциите си, не може да контролира нищо в а, този свят, за това пък, а, което ни води към обратното. А, ако можеш да контролираш емоциите си, можеш да контролираш всичко. А именно а, при спортиста е така, преди състезание, примерно сега, преди Олимпиада, ти не, вие не можете да си представите какъв емоционален, емоционална бомба имаш в себе си. Какво самообладание Какво трябва самообладание да имаш? Какво самообладание трябва да можеш да се справиш с всички тези емоции. И ако ти не успееш да се справиш с тях, макар и физически ти да си най-силният мъж на света, ти се превръщаш в най-слабия. И всеки, всеки с по-силна психика от теб те побеждава и те прави най-слаб. И точно това се замислям. Ти ще тренираш месеци, години, по 8 часа на ден, за да отидеш и в този конкретен момент, когато ти ще хванеш металния пръст с 200 и колко килограма какво точно се усеща в ръце ти? Къде си? Смисъл, ти си в някакво безвремие в такъв момент, сигурно. Ти въобще, може би, не осъзнаваш какво ти се случва и ти е като на лента, като на филм. Именно, или... точно така. То не като на филм, обаче аз съм винаги бил така. Аз в момента, в който стъпя на състезание и ти не, не, не виждаш този човек, който виждаш ти сега пред себе си. Ти виждаш абсолютно един коренно различен човек, който е отишъл там, да, да, да става пръв, който е готов да, да смачка противника си, на каквото трябва. А, и, примерно, хората го усещат. Ти се сблъскваш с други хора като теб. И вече това влияе на кой му е по-силна психиката, и на, и на кой е по-силно самото, самото чувство? Примерно, като усетят моята енергия, другите, и не могат да си динат главата горе. Наистина, аз си го казвам. Твоите опоненти пълнят гащи, така ли да разбирам? Ами, не е точно това думата, обаче <laughs> така наистина ги смазвам, минус 25% аура. Ти вземаш плюс 10 agility, да. направи и мана <laughs> и си. <laughs> Пускаш им един улт накрая и ай, световен рекорд да си вземат. Наистина това нещо е много важна част от характера на един човек, от състезателния му характер и това също му е нещо, което се подобрява. И всички хора, които те подкрепят, хранят <laughs> това нещо, хранят, хранят това нещо и ти заднъж става неудържимо и ти мачкаш наред, мачкаш и не можеш да спреш. Това е много интересно, което казваш за отношението ти спрямо другите състезатели, като в същото време да не забравяме, че твоята дисциплина е всъщност борба само единствено с себе си. Ти се състезаваш със себе си, със собствените рекорди. Да, естествено трябва да победиш и резултатите на другия, но ти нямаш пряк контакт с тях. И затова ми е интересно, ти кого искаш да победиш повече? Себе си? Или тези, които се състезават. То като цяло ти дори да имаш пряк контакт с тях, ти отново се биеш със себе си. Един противник можеш извън, извън ринг или извън тепих, можеш да го победиш сто пъти, така че, така да се звучи, той да те победи на ринга, който, ти, който е състезанието, примерно, или в този, кой, точно момента, в който ти трябва да го победиш. Именно ти във всеки един момент се бориш със себе си, в момента, в който мозъкът ти те подлъже, че ти трябва да спреш. Това е момента, в който, в който ти губиш битката. Има някои случаи при хора, които са много добре подготвени, а те са загубили състезанието преди да е започнал. В този ред на мисли дай да си поговорим малко за болката, физическата болка. Това са контузии, натъртвания, разтягания, скъсвания. Аз малко нещо ме заболи и почвам да тренирам такова с неохота. А какво се случва когато тренираш 8 часа, предполагам, има моменти в които буквално не можеш да си мръднеш пръсто тялото след тренировка. Ами тук вече идва а, те, волята ти. Колко силна воля имаш ти? И, и адаптацията. Тялото ти по принцип винаги, аз съм на това мнение, че никога не използваш ти а, пълния си капацитет. И мозъкът просто те подлъгва, че тялото ти не може повече, а тялото ти винаги може още. Винаги може още и винаги ще може още. И просто трябва да научиш мозъкът ти да заповядва на тялото ти да не спира. Много е трудно понякога, но не е невъзможно определено. Звучиш точно като Дейвид Гогинс. Чел ли си го? Знаеш ли кой е? Не. Сериозно. Страхотно вдъхновяващ пример. Един тъмнокош. Всичките мотивационни видеа в YouTube са от, а, с неговия глас, с неговия облик. Този човек е бягал 100 мили наведнъж за по-малко, какво беше от 24 часа ли ще излъжа. Но това са, смятай, около 100 и сигурно 30-40 км, може би и нагоре. Говоря на изуст. Едно и ли беше милята? Примерно, да кажем, 1,5. 150 км. Човек, наистина, толкова е вдъхновяващо, когато видиш точно такъв звяр, как всичко се съдържа в един Поглед, който е като в тунел напред. И той дава много интересни приеми, с които можеш да извикаш своята мотивация, ако тръгнеш случайно да се отказваш в някой момент в тренировката и ти става много и си казваш не мога. А, примерно една от неговите техники на Дейвид Гогинс беше а, така наречения куки джар, демек с ам, ам, Буркан с... Ам, да си представиш един буркан с бисквитки, като всяка бисквитка от този буркан е твой уникален, голям и въздействащ успех. Някой уникален момент от живота ти, в който си ликувал и си, си го доказал, че можеш и си убил, така да се каже. Та, имаш ли ти такъв кукиджар? Имаш ли а, спомени, които извикваш? Когато виждаш, че абе, трябва да натиснеш още малко, ама нещо почваш да изнемогваш. Има такива моменти на твои тренировки, аз съм убеден. Ами има постоянно такива моменти. Той има такива моменти и в ежедневието си, но просто ти трябва да. Ти трябва да се справяш с тях. И то на мен, тези Куки-Джар, това са хората, които ме подкрепят. Примерно, моите спомени а, са. Такива, че аз наистина оставам всичко в миналото си и започвам да градя нови. Все едно, нищо не съм направил още и продължавам. А, хората, които ме подкрепят, който, този, който ми е повдал ръка да стана, този, който е душил и ми е казал, аз искам да стана като теб и аз заради него не мога да се откажа човек. Той най-вероятно ме гледа някъде и ми се радва и ме гледа как неговия човек вече изостава и пада и не може да се изправи. Това нещо ме смазва, разбираш, аз ако го видя, примерно, ще се разпадна на този човек, примерно. Нали? Това не е истински, но на мен ми се случват постоянно да виждам такива хора, които разчитат на мен аз да бъда техния шампион в живота до край. Разбираш? Добре, де, не стават ли така още по-сериозни контузии, ако усещаш голяма болка или пък тренираш с е, известно неразположение по тялото. Не стават ли по-опасни? Не се ли задълбочават повече проблемите в тялото ти така, когато натискаш повече? Ами за това, значи като цяло не е важно тренировката ти да е много важно е да е правилно. Правилна тренировката ти. А... Ние сме обсипани с цялата информация на света, която можем да отделим кое ни трябва на нас. И след това вече идва трудната част ти да работиш върху това, ти да тренираш правилно и да си здрав. Има възможност а, да тренираш много дълго време да, да, и да подобряваш успехите си и да подобряваш себе си като издържливост, като всичко, без да се чупи. Защо спорта трябва да те разрушава? Спортът е да изгражда, не е да разгражда определено. И просто трябва да намериш начина. Определено винаги има какво да се развива във всеки един спорт, във всеки един човек. И когато се стигне до там, че нещо става с теб, значи ти не правиш нещо правилно. Това е моето обяснение. И за да изчерпим темата за възстановяването, понеже спомена и студените душове, сигурно си чувал за ВИМХОВ метода. ВИМХОВ също метода го използваме а, с дишането. Ами. За мен това е наистина голямо, голямо злато е тази информация да я имаш и ние всичко това имаме наготово, само трябва да го правим и да си наредим така нещата, че да, да ни стига и времето все пак, защото в едно денонощи има само 24 часа. Значи малко те гледам и ти завиждам, <съща> защото ти на 20 години имаш житейски опит за много повече. За много повече години. Аз съм на 30 и прилагам Вимхов метода, допамин детокса и всичките тези неща. А ти си ги осъзнал толкова бързо. Значи смятай колко можеш да надграждаш от тук на сетне. И ти реално погледнато в момента имаш ли някаква ахилесова пета? Ами... Слабост. Опитвам се да нямам се, но винаги човек има нещо, което е слаб. Винаги човек... Единствената слабост на всеки един човек е, когато той се остави на емоциите да го, да го движат. Ти успееш винаги да си въздържаш емоциите и да мислиш трезво, това нямаш слабост. Ти тогава нямаш слабост. Бил ли си нараняван? Бил съм нараняван много пъти, наистина. Бил съм нараняван от Човек в моето семейство, от моят баща, който примерно като малък, а, така съм имал чувството, че не, не, не ме иска в живота си, не, примерно не съм го виждал с години, нито съм му зв... званял нито ми е звънял, нито ме е чувал. Това е момента, в който може би е, аз е, трябва, съм чувствал, че трябва да го осъзная и да приема това нещо, за да не страдам аз. И това е момента, в който първо така. Осъ... Озрях като по-малък, наистина да се справя с тази болка, защото примерно аз съм виждал как го приемам аз и съм виждал как го приемат братята ми. И аз съм го приемал много по-леко в целия си живот, именно заради това, че съм приел, че това нещо вече е така. Защото наистина е доста трудно и да го приемаш. Именно за това плачем, за това се смеем, защото, за това плачем исках да кажа. Защото ние не приемаме даденото нещо, че се е случило, а ние трябва да го приемем, да го преглътнем, да стиснем зъби и да продължим напред, ако сме силни. И ако искаме да надградим в този момент. Човече, звучиш толкова философски, толкова осъзнато. Наистина, моите поздравления. Малко спортисти на твоята възраст осъзнават тези. Простички истини за живота. Общо взето, ти си намерил формулата как да живееш щастливо, според мен, докато те слушам. Ами, винаги има нещо, което, нали, така се опитва да ни развали вибрацията, но щастието определено не е нещо, което ми липсва в живота. Ти усещаш ли лошите вибрации? Усещаш ли един човек, когато е с нечестиви подбуди към твоята личност? Особено сега, когато вече си това, което си. Ами, честно да ти кажа лиги с радар. Аз мога да да говоря така осъзнато, но аз също съм човек и при това съм много емоционален човек. И когато дойде някой на ниска вибрация, моята се сваля също на неговото ниво и става просто един емоционален бунт, ако, нали, случва ми се на мен също да издаде извън контрол, дали ще е радост, дали ще е тъга, дали ще е агресия. По често ми се случва примерно при радост, като еуфория да да прибързвам, да се радвам за нещо. И като, примерно, да ярост нещо да ме изнерви до така степен, че да не, не знам какво правя. Това също го има при мен, макар и вече много по-малко, но определено съм осъзнал, че това нещо е абсолютно излишно в живота. И когато го няма, наистина по-леко ти минава целият живот. Макар и аз съм засякал, че някой като дойде ми свали вибрацията сутринта и после цял ден лоши неща се случват. А, е това малко суеверно звучи. А, даже, ами, така, че... аз съм напротив, аз съм много най-несуеверният човек, който си познаваш. Аз, примерно, преди състезанията ще мина по 10 стълби, ще, ще прескоча 20 шахти, и 10 черни котки ще ми прес, преминат през пътя мен не ме интересува. <съква> Да. Те сигурно вашите нарочно ти пускат по няколко котки, ти минават отпред да те мотивира такова, да видиш, че Аз въпреки определен... всичко ще успееш. Да, да, определено. Това ти казвам като факт, като едно... Не факт, не мога да го нареча факт, като едно мое... Като един мой експеримент, който съм го следял дали е така, някой ми сваля вибрацията сутринта и просто всичко после ми се случва много кофти човек. Това са случки, истински случки от моя ж... живот. Не, не, Допускам да е, да е вярно. Въпросът е, че предполагам, може би и ти вече си научил едно такова усещане за това, каква енергия идва към теб, и да си селективен. Аз да кажем, брато, съм вече толкова селективен към себе си и не правя компромис с енергията, която усещам около мен. Даже може би вече и да изглеждам като някакъв единак. Но дори близки хора, които са променили своето отношение към мен, те вече не са в, в моя кръг, защото за мен най-важното е как ти се чувстваш с даден човек или с дадено обкръжение. Всичко друго е в последствие. Да, определено е така, защото дълго време съсипваш себе си, всеки човек минава през това, съсипва себе си, за да угоди на някой друг. Въпреки всичко, като в последствие разбира, че никой няма, няма да мисли за. За, за теб, освен ти самият. Това е такъв е живота, такива са хората и ти трябва отново да се адаптираш към това нещо и да, да го знаеш. Трябва да се грижиш за себе си и не трябва да оставаш да, да те разболяват някакви такива неща. Интересно ми е, че ти си донесъл толкова много гордост на целия ни народ. В същото време, има ли там горе, метафорично при теб, и завист? Има ли хора, които виждаш? по улиците, как те гледат, не с това страхопочитание, с което те гледа в момента един подкаст водещ, ами по-скоро с едно такова язвително скръцане на зъби. Има го това нещо и винаги го е имало. Има го хора с открита завист към мен, които дори не... тя завистната не може да Това е нещо, което не мога да скриеш, човек. Обаче хора, завистливи хора, те... те според мен никога не могат да, да бъдат успели. А успели, успял, аз разбирам, не означава, нали, според моето мислене, успял не означава да имаш пари или нещо такова. Успял е да победиш себе си и да, да си щастлив. Това е нещо да, да си успял. Те никога не могат да са успели, защото те не могат да се зарадват на своите успехи, колкото ще мразят твоите, примерно, разбираш. Аз не, не искам аз да съм добре, а искам ти да си зле, за да аз да мога да бъда щастлив. Навуте, да му е зле, да. Да, се казва. Това е супер отличителна национална наша характерност и черта. И много ми се ще да работя в тази посока и да развием едно такова усещане един към друг, че когато другият е добре, аз неминуемо ще стана малко по-добре. А едно такова усещане в обществото, че всеки иска да те дърпа нагоре, не да те приравнява надолу с земята. Дори простичък пример. Когато видя как да кажем, нямаме толкова постъпления от туризъм а, по крайбрежието в а, България. На мен ми става лошо, защото аз първосигналната ми реплика би била: А, тия мутри, дето застроиха Черноморието, хак, да им, е, да им е, гадно. Това би било много първосигналното, емоционално и първобитно отношение. Но, на втори прочит, когато включа рациото си, казвам, мамка му, тези хора ще са по-малко богати от. Отколкото могат да бъдат. Съответно, когато те са по-зле, неминуемо в нашата общност, и аз ще бъда един сантиметър надолу. Да, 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 определено. Аз и не смятам, например, че в България сме, нали така, доста зависливи хора. Аз това го смятам, че е на световен мащаб, Не е само в България. А, на, а напротив, смятам, че в България има много а, добри хора и, и наистина готини хора, защото. Това нещо не можеш да го избегнеш с зависта. Това го има абсолютно навсякъде. Винаги го има, да кажеш, в работа, в конкуренция, в ежедневие. Навсякъде го има това нещо. Но аз наистина доста често ми се случва пък и такива добри хора, че не съм смятал, че може да съществуват такива. Абс... И именно в България съм ги срещал. Не, не, абс, абсолютно съм а, съгласен и си прав. Въпросът е, че не мога да възприема как някой може да изхейти или да ти завиди точно на теб. В смисъл, ти да беше някой натирен, някой, а, който да е в разкар, да му проправят пътя или да го назобат с а, 50 000 съставки за това да вдигне 200 и колко и да постави световен рекорд, да ти завиждат, да кажат, ах, е тоя! А значи ти ми казваш, че въпреки това има тези хора, независимо, че всички обстоятелства през целият ти живот са били против теб. Ами то завистта е нелогично не нещо. Как това е нещо като любовта, примерно да кажеш? Любовта е слапа, завистта също е слапа и, и те кара някой път да правиш неща, които никога не би си позволил да ги направиш. Това зависта да е много така интересно, интересно чувство при хората и може би винаги някой човек го е имал в даден момент, но когато го осъзнаеш, че го имаш, трябва да се бориш с него, защото това е най-грозното качество, което може да има човек, наистина. А къде останаха приятелите? Има ли ги в момента след. Има ги златния приятелите, медал? винаги всички хора, които са до мен, те са, те са мои приятели, като. Кът, ако говориш като приятели за излизания и за такива неща, приятели, да. а, за излизания и така, аз не, като цяло аз нямам много социален живот, за да ги имам такива приятели. Моите приятели винаги са били до мен, тези, които, които ме подкрепят и в добро и е, в лошо, а, мисля, че така съм осъзнал горе-долу, кои са, а фалшиви приятели винаги ще има и се... Единственото нещо, което мога да направя е да... Да внимавам с крачките си. И това е. Аз не съм лош човек и не смятам, че има с какво да ме, да ме провалят. А видя ли промяна в отношението на някои твои приятели след твоите успехи? Ами то промяна винаги има. Аз наистина това е този успех, който направих е невероятен. И има промяна, нали? Никога сега не, не мога да кажа, че има някой човек, който се държи зле с мен в момента. Защото съм си заслужил всички да се държат добре с мен и пък като цяло аз а, съм човек, който дори да искаш да се държиш да с мен, аз не бих провокирал такова нещо. Просто няма начин, тър, по който ти да го направиш технично, разбираш? Абсолютно. А, и така. Добре, дай малко на вълна спорт, че много започнахме да ставаме поне аз като дървен философ. Колко ме е имаш до тук? Колко титли и колко ти е голям скрина във вас? Ми, аз имам много медали, наистина. Медали, имам при баба ми медали, имам при майка ми медали, в собствения си апартамент имам медали. Нямам не, си не идея колко са. Много са. Не си ги броил? Не съм ги броил, имам медали и дори такива медали, които не са пущанги. Имаме медали по шах, полека, атлетика. Стига, бе, човек. Шаха, да. Карлос Насар има медали по шах. Имам един, един медал по е, шах. Еми, един. Трето но това се е директно... <laughs> човек, това се е директно... Статията сама се пише, разбираш ли? Това е фантастично. Не съм и предполагал, че си добър и в това. Ами, поне то съм бил. И сега имам някакви познания по шах. Мога да играя, но тогава съм играл шах. <laughs> <laughs> С шах ли започвам, всъщност? Ами. Защото шах, штанги, малко, Шаха, не знам как Тренирах това. шах, защото брат ми тренира шах, и аз, нали, той е по-голям от мен с една година, и аз като батко ми искам и аз шах да тренирам, пък и шахът е такъв спорт, че ми позволява да правя и други неща. И така, горе-долу съм си намествал ежедневието, че съм ходил и на шах. Шах, че малко си подсъкаш. Малко си подсъкам, да. Навързано или като таблата или. Не, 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 аз не съм имал такива възможности навързано да играя. Да, опазил си се от тази епидемия и чума. Да. Какви а свари са се цъкали в махуата ми във Варна, аз като съм бил дете, направо от трагедия. Ами. Да, то, то може би така просто си подхранват. А... като Допамин спайка. с Като спорт. Чувстват го повече като спорт. Когато залагаш нещо и усещаш загубата, така усещаш и победата, разбираш. Защото, примерно, ако те победи на белот, ти каква загуба ще. Ще, ще почувстваш. Обаче, ако те победи на белоти, ти загубиш примерно дадена сума пари. Вече ти усещаш загубата, аз усещам победата, разбираш ли? Абсолютно. То и... си е като увеличително стъкло да, на да, цялата да, да. игра. Добре, шах, лека атлетика също, е, също. Да, тренирал съм и и футбол съм тренирал, тренирал съм и волейбол. И... Аз съм тренирал всички спортове. Бокс, борби, всичко съм тренирал. Пален звяра. Добре, бе, ти си на 20 бе момче. От колко годишен си започнал? От 8 години? Ами аз съм... От, като спорт, аз винаги съм спортувал. Примерно в момента, в който вече съм излизал само от къщи, съм ходил да спорту. Обаче, вече по-сериозно се започнах на 9 с дигането на тежести, а пък имах такъв период, който четвъртък и събота отина с моите приятели, защото тогава имам една тренировка по вдигане на тежести. Отивам с моите приятели да, да примерно, един е боксер, отиваме да играем бокс, а другия е борец, отиваме да се борим. Това и... на 9 години. На 9 години. Аз на 9 години съм цъкал покемони и съм си бъркал в носа. А примерно в пети клас, ежедневието ми е било такова. А... Аз а... тренирах вече в пети клас, тренирах по два пъти на ден. А сутрин съм на училище, сутрин до 11 часа, 10.30, 11 вече съм отишъл на втора тренировка, преди това съм бил от 8 на училище. Свършвам и тренировката, връщам се в училище примерно там до, до 2-3. Свършвам училището, отивам навънка да играя матч с моите приятели. Играеме футбол и отивам на втора тренировка. И това всичкото, примерно, съм... за целия ден съм изял две вафли, разбираш, аз съм лап. <същи> <същи> Неком... аз, аз, имам любов към спорта, разбираш, аз и за това, съм ги изтърпял всички тези неща. Тие това, тия неща, които аз съм ги изтърпял, ти не мога ги изтърпиш, ако не обичаш нещото, което... Да. за което се бориш. Да. Как изглеждаше тренировката ти в пети клас? Ами аз в пети клас, тогава на колко години се падам, че съм? пети клас на... Найми, колко? 11? На 11, на 12. Ами, на, на 12 или на 13 години имам резултати на състезание. 100, 113 изхвърляне, 147 изтласкване. А на тренировка имах, имах над 150 кг. Килогр... Знам, че съм първия българин, тласнал над 150 кг под, под 13 годишна възраст. Нещо такова беше. Аз след така всяка година, защото аз съм пътно в залата и всяка година .е. аз съм дете и раста всеки ден като гъба, разбираш. И имах някакви такива огромни скокове в резултатите. Защото, примерно, аз на тази година съм 60, кг, другата година съм 70, разбираш. И аз не съм спирал да тренирам през цялото време. А спорта много ти развива тялото като, като мъжко тяло, човек. И... А нямаш ли опасения, че ще се набиеш? Нали? Мен поне това ме. Плашиха, като влязох за първи път 8 клас в фитнеса, всички ми казваха, това е внимавай, потренирай малко по-късно, като го. Голем... Не, не, има опасност, примерно, когато са ти меки костите да, да се поизкривят, обаче това вече трябва да си. Под 9 годишна възраст и трябва някой да си прави експерименти с тебе, да, те, да си пробва капацитета на Макс. То си има методи, когато си при треньор. Според мен щангите не биха те направили по-нисък. Има много ниски щангисти, но не поради тази причина. Поради причината, че ниските щангисти, на тях и е една идея, по-лесно се работи с тях, тъй като на него. Движение, самото му движение е по-къси по, по, по пътя на штангата и той по-лесно се адаптира към движението. Също така, примерно, като дойде някой 2 метра, ти имаш много дълъг процес, защото, примерно, специално за штангис, тялото му той не може да стои 70-80 кг, а пък за да стане 100 нещо, това е един огромен процес, защото той тренира по два пъти на ден, той той е гори, организма му, метаболизма му става много бърз и не може да качи килограми. Той примерно трябва да качи 30 килограма, което са и, е, трябва да се инвестират и пари в него. И става доста, много по-трудно, когато е, човекът е по-голям, за вдигане на тежести специално. Обаче ние имаме и българи, дори доказали се, високи хора, като загиналия Величко Чулаков, който беше над 2, 2 метра и 5 сантиметра и е втори на олимпиада. Впечатляващо. Знаеш ли, аз още съм е там някъде, където ми казваш за а, това как на 13-годишна възраст си вдигнал 150 кг. Да. Не мога да отлепя от този момент в а, разговора. Как тренираше на тази възраст? В смисъл, аз, между другу... Лежанки, мъртви тяги, такива неща не, ли не, правиш? Не, не, ние си нашите тренировки се протичат по съвсем друг начин, значи примерно до 11 клас, аз до 11 клас, до 11 годишен, ве, първо те оформят като атлет. Ти тогава трябва да можеш да тичаш, да скачаш, да се набираш и като цяло общи физически подготовки и учиш техниката. Аз нали, малко по-рано започнах вече да дигам по-сериозни тежести, тъй като много бързах и такова. И започнал съм малко по-рано с. Бях по-напред от моите връзници. А аз, примерно, вече като 13 годишен когато съм имал тези резултати, аз съм бил в национален отбор с, с мъжете. Аз съм бил с Юндербето, аз с васко Господинов заедно в национален отбор, едно 13-годишно момче. И, и единствено, аз съм бил единственият на, на тези години, които е бил с тях. Аз давах наистина сериозни резултати. Аз на 16 години вече бях а, на европейско за мъже и станах втори и. и при, по трениорска грешка не станах първи, иначе могах да го победя тогава това момче. Няма значение, с един килограм ме победи в двубоя. Направих европейски рекорд. След това, 8 месеца по-късно, вече на 17 години, аз станах и световен шампион със световен рекорд за мъже. за мъже. За мъже? А ти още не си мъж, ти си на 17. Да, да. При нас мъжете започва след 23. А стига бе, човек! Да, да, да. И... А, не мога. И наистина аз... Като цяло и таланта ми е огромен, който имам, който Господ ми е дал, и, но и а, сами, самият ми живот така, ме, така са се наредили нещата, че по-перфектно няма как да е. И така съм се оформил и като характер съм се научил да се боря, защото трудностите, които съм имал, дори в житейски път, са ме научили да се боря, и да не се отказвам. Това, че съм нямал и тези гадни неща, които са ми се случвали. Затова сега ги мачкам наред и съм най-добрия, защото съм човек, който наистина знае какво да се сбориш и да, да не се предаваш. Понеже споменахме и Вимхов метода, не знам дали знаеш историята на Вимхов, нидерландеца. Как той открива метода, знаеш ли го? Не знам как открива метода. Умира жена му и чувства толкова огромна болка. Как наистина той иска да си замине от този свят, буквално. И отива в. Някакво езеро ли беше или просто някъде извън а, тях, в някаква гора, в пряспа, сняг ще те излъжа, но той в момента в който влиза в този студ и остава там и се опитва да изчисти тази мисъл от съзнанието си, той намира тази свобода и това спокойствие. И наистина понякога най-големите болки ни правят най-големите войни. И ти си абсолютен войн, може би, заради тези. Това неща. е факт. Човек, който може да се, да се бори, а, нали, говоря го не като физическа борба, а като, като човек, който да се бори, да се справя с препятствия, с препятствията си, каквито и да са те, дори да са житейски, както казах, дори да са на психическа основа, дори да са на физическа, той може да се справи с абсолютно всичко. И да не забравя yeah. това нещо, защото на, на мен така са, така са били нещата, че на мен са били последствия от поредица от проблеми. Не е било тук едно нещо след 10 години пак и така. На мен са гадно нещо, след гадно нещо, след гадно нещо, и в един момент ти си казваш, или това нещо те пречупва или ти просто продължаваш на пук на всичко наистина да, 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 покажеш, че ще се съпротивляваш срещу това нещо. Ти със сигурност си по-съдържателен от всеки motivational speaker, който съм виждал някога, защото ти поне можеш да засвидетелстваш своята мотивация и успех. Ами, то, аз за това дори ги говоря тези неща, защото аз съм всеки, всяко едно нещо, което казвам, ми се е повтаряло и повтаряло и повтаряло в живота си, докато аз не ми дойдат правилните думи и не седна тук да го кажа, примерно. Защото, примерно, то ти се случва, обаче ти все, все още не си готов да го осъзнаеш. Ти няколко пъти се сблъскваш с едно и също нещо, докато осъзнаеш къде е проблема. Кога за първи път се прокрадна в теб идеята за медал? За златото? Ами аз още на първото ми. А, не на първото, на първото ми състезание, аз бях на 9. А участвах нещо при по-големи бяха от мен и не, не успях, бях извън класирането дори. И вече второто ми състезание си се пуснах с моята възрастова група и станах трети. И много гадно ми стана тогава. Човек аз отивам, нали. Аз съм винаги съм бил така, че не съм ли пръв, просто не е достатъчно, че да ми обърне някой внимание. И няма да спиш. И, и не мога да спа. И това ми е единствения медал от трето място там на сет. От там на сет е само да. първи, така ли? Само първи имаме точно едно второ, където треньорска грешка тогава и отново пак си взимам полука, нали? Защото тук си има и тактика, която трябва да спазваш. Когато не спазиш всичко както, както трябва и когато нямаш достатъчно опит и имаш всичко за да станеш пръв, обаче подаряваш медала неомишлено на някой друг. Вече като те гледам, постоянно ми изникват някакви образи от роки филма в момента ми изникна пък а, това, което му казваше постоянно а, треньора на, на Силвестър Столон, докато тренирам, казваше постоянно No pain, no pain, нали, няма болка, няма болка. Ти помниш ли някои такива реплики, мотивиращи на твоя покоен треньор? Ами, моя покоен треньор има доста култови реплики, които постоянно ми... Той винаги всеки ден, той е такъв човек, че всеки ден те изненадва. Той а, виждаше потенциала в мен, и когато аз в даден момент се почувствам несигурно си, той е човека, който ми, каза, който ми дава сила. Как няма да се справиш? Все едно той ще излиза вместо мен, разбираш? Аз, аз те виждам, ти си най-добрия. Как ще... Не може да те победат. Те не са нищо повече от тебе. Те, това е човек, който наистина първо той повярва в мене. Аз, а, когато имаше едно интервю сега, което изтече в интернет, да. Където той каза, той човек ще стане олимпийски шампион и така нататък. Ти тогава, ако ме питаш мене, аз няма да ти отговоря по този начин. И аз го чувам той как го казва това нещо. След това губя своя треньор. Просто сърце не ми даде аз тия думи да не ги превърна в истина. Аз не мога да се погледна в огледалото, ако това нещо не, не го бях направил истина. И то а, го направих от първия път, именно както той каза, тези думи наистина. Това са, е, това са думите, които ме накараха аз да стана Олимпийски шампион? Не, това наистина е като някакъв филм. Аз а, право слушам и. То не трябва, мъжете са емоционални, но аз започвам да ставам. Добре, а, помниш ли добре последната си среща с него? Тоест, и как се развива ситуацията тогава? Защото знаем, нали, за щастното събитие, но какво си. Помисли ти, когато вече осъзнаваш, че от тук не ще си сам. Ами то, тогава това не беше най-тежкото най, в този период, защото, защото беше много гадна смърт за много хора. Той беше много добър човек и много истински човек. И наистина, може би самият ни град, аз съм от Черния бряг, нали, ако не знаеш. Самият ни град може би да не беше същия, много хора, те, много хора го познаха и на, така се случи на такива обстоятелства, че аз бях човекът, който го намери, а, вече вече паднал на земята, защото аз не, не обичам да казвам тази дума, че си е отишъл, тъй като за мен той все още е жив и, и никога не може да умре този човек. Той живя за да умре, има една така поговорка и той е един от тия хора. И така случиха обстоятелствата. Да... Той трябваше да дойде при мен на подготовка. на подготовка. По пътя станаха проблеми. Беше объркал пътя. След това звъня му, той не ми вдига телефона. И просто първият човек, който се озова при него тогава, бях аз. Телефона му звъни в джоба. Аз съм и човекът. Аз бях и човекът, който трябваше да съобщи на всички негови близки, че това нещо се е случило след това. След това аз бях. А, трябваше да отида на, на състезание, след като съм бил на погребение. Отивам на това състезание. И аз в първото движение изхвърляне, тогава се провалих и 30 опитане. Не не успях. Ти не си там. Не успях. Не, че не съм там. Аз дори от това се опитвах да избягам. Не, не знам какво ми стана. Аз просто. Ужас беше. Наистина беше ужас. Имаше много тогава неща, които ми попречиха. И просто аз това го прехвърлям като всеки мой успех е негов успех. И просто все едно той не ме е научил на нищо. Така, така го приемам нещата. И след като аз съм се провалил, провалил, в изхвърлянето и след като аз вече знам, че не мога да се класирам на изтласкване е, в двубой и следва изтласкването и те ми казват, нали, не да излиза и то вече замина. И аз в изтласкване излязох и станах пръв, направих световен рекорд и си казах, това е момента са, в който аз трябва да се стегна и да покажа, че въпреки всичко съм научил нещо от този човек. И, и с цял живот се опитвам на... да се придържам към нещата, които той ми е говорил. Всъщност, на мен не ми стана а, ясно. Може би и няма толкова значение, но а, как така покойният ти тренер си си заминава от този свят? В смисъл, това звучи като да е инфаркт. Ама да. Такова ли? Инфаркт. Да. Това е нещо, което се случи. Той е много емоционален човек. И да. Не знам. Не знам каква е причината на, на инфаркта, но. Така се случи просто. Общо взето, ти винаги, когато излезеш на... Тепих ли се казва вашето? На подиум. На подиум. Когато излезеш на подиума, винаги ти минава а, като някакъв влак през съзнанието, някаква мисъл за твоя треньор. Да. Какво е това нещо, между другото, което смъркате, преди да излезете на подиума? Това се нарича амоняк. Тъй като... А, амоняк. Това си амоняк, да. Това си амоняк, да. За ободряване вънери. Ами да, не само за ободряване, то ти отваря дихателните пътища, тъй като. Uh, на обръщане специално, ти когато обръщаш тангата, освен че ти спира да дишаш тук, е на, не, не дишаш както трябва, uh, затиска и сънна артерия. О. Oh. Да, и което и може да се случи да припаднеш и от липса на кислород до мозъка, може и от притискането на тази сънна артерия. И това ни помага горе-долу да сме по... С... Затова, примерно, като обръщаме щангата, някой път някой прата е така да се посвесят. Да, има някой пък държат до последно, в това щангата, пускат се и тогава припадат. <laughs> да. Ох, не мога. Да, Той ти да... си припадал на състезания, всъщност. Да, да, и, и преди доста време. Аз съм припадал и на тренировка, и много, да. Много... А, ама първо си оставяш културно щангата и тогава тупваш, нали? Ами аз тогава въобще по тръгвам, показвам някаква съпротива на щангата, тръгвам да я тласкам и души гасна. Боже. Да, ами, то, това е нещо такова, където не мога да контролираш. Случи ли се, дойде ли този момент и просто си падаш и въобще не помниш какво се е случило. А, един от най травматичните ми детски спомени е, че гледам някакви видеа в, може би, интернет или по Евроспорт, а, а, като дават някакви контузии от различни спортове и си спомням много добре как един пич а, uh, изтласква една штанга и тя му пада е тук отзад, нали? някъде към врата или едната ръка му се беше щупила. Това не е ли най-гадното и най-страшното, което може да се случи? Да не падне штангата напред, а по-скоро назад. Нали? А, тя си пада отзад ти, когато ти вече имаш усет такъв и знаеш, къде, знаеш, примерно, като падне, къде ще падне тази штанга, като отскочи, знаеш, после къде ще падне и ти вече с... А... с а тренировките вече ти идва и такъв усет към щангата, като, като всичко може да се случи. Обръщали са лакти, и пред мен са обръщали лакти на хора, колена са обръщали. Това всичко се случва от неподготвен човек или от невъзстановен човек. Така, така се случват тези неща. Кои са двете всъщност а, движения, които ти трябва м, постоянно да развиваш и да подобряваш? Изхвърляне и изтласкване. Това Извърлене са двете движения, които се правят абсолютно всеки ден. Няма събота, няма неделя, всеки път. Ами неделя е единствения ден, в който почиваме, обаче това става въпрос за един ден, то за един ден няма как да, нали, да не забравиш. Изхвърлянето беше директно от начална позиция горе да. и е първо си го слагаш тук. Да, като на изхвърлянето, примерно там ти е 70% техника, 30% ти е силата. Като си много техничен, можеш да, авансираш, ако си малко по-слаб от другите. Докато изтласкването там вече грубата сила може много да ти помогне, както примерно при мен. Ти обичаш повече изтласкване. Ами аз и на двете съм много добър. Макар и в изхвърляне в малко по-късен период, защото имах доста какво да работя, аз а, нулите, които съм хващал, съм ги хващал именно на изхвърляне. Какво За... значи нулите? Ами нула означава нула килограми. Трите опита си изпускаш. Yes. Да, и ти се записва нула в, в изхвърлянето и ужасно е хубаво. <laughs> То къде може да се обърка най-много движението? Кои ами са най движението... На, ти... то на може да се обърква. На но... се обърква. То... Къде най-често се обърква? Ами то наистина може на всяка. Ти секунда невнимание, секунда слаб. На едно место да ти е слаб мускул и ти, тя штангата те смачква. Разбираш, ти тя штанга трябва да върви право нагоре. Ти всеки имаш един момент, в който трябва да дръпнеш първо с трапеца, след това дърпаш с гърба, след това дърпаш с лактите. И в същия този момент тя трябва да върви така штангата ти да се пускаш надолу, право надолу, защото не трябва да си много напред, ще ти падне отзад, не трябва да си да. много назад, защото не мога да държиш големи тежести така пред теб. Трябва да си на точното място паднал и всичко това трябва да го е, толкова много сила да вкараш, че тази штанга да полети нагоре mm. и с силата ти трябва да си е, толкова бърз, че целият ти опит да се случва за по-малко от е, 10 секунди, е, даже изхвърлянето, е, примерно 5 секунди се случва изхвърлянето. А какъв е норматива за задържане горе? Три секунди или колко трябва? Три секунди, да... обаче три секунди трябва щангата да е в покой. Не ти не трябва да, да се вървиш напред, да вървиш назад, да се въртиш с нея, не трябва щангата да ти се клати и така. Три секунди щангата трябва да е в пълен покой. И като мина тези 3 секунди, ти сега като направи световния рекорд, що не си остана още пет? Да си докажеш. Ами, не е проблем по принцип. <съща> Може спиеш едно кафе с другата ръка и да си продължиш да държиш с първата <съща> <съща> и така. Няма. Да. Мисля, че ще се справиш със сигурност и с <съща> това направление. <съща> Ти наскоро стане и почетен гражданин граждан на червен бряг. Изкефи ли си искрено? Искрено се изкефих, защото обичам градът си. Това е място, място, където съм израснал. А, не знам дали съм го казал това нещо, но място, Родината ти не е мястото, където са родила, именно място, където е сърцето ти на мен. Там е сърцето ми, там, са, там съм се научил на всичко. В момента там ли живееш? Не, в момента живея в София, но то като цяло живея, при мен е малко трудно да кажа къде живея, тъй като аз пътувам постоянно по лагери. Аз не нито не, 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 не съм в София, но когато, примерно, Uh, имам някаква почивка, най-вероятно си идвам в София и по-малко време прекарвам в Червен бряг, тъй като си имам и ангажименти доста, пък като съм в, в, в подготовка, няма как да си върша ангажиментите. Те се натрупват, натрупват и като се прибера и трябва да се свърши всичко, и удница. Коя е най-предпочитаната ти дестинация тук за тренировки и коя за почивка? Ами, дестинации като за тренировки предпочитам. Нови извор се нарича Селото. То всъщност базата е, базата е извън Селото. В гората се намира. Базата е на Яни Марчоков. Там се подготвях и преди Олимпиадата. И там съм най изолиран от всичко. Там магазинът ти, най-близкият ти магазин е на 40 км, разбираш. И... Но, човек, това е доста самотен път, твоето. Как се справяш именно с това с, с самотата? Защото има и такъв лав, как на върха винаги е самотно. Ти си горе, всички те гледат, радват ти се, боготворят те дори някои и в същото време ти си сам, защото ти си прекарал толкова много време в подготовка сам в нов извор, с магазин на 40 км от теб. Ами все пак аз, значи ти самотен, с единствено и само ако се чувстваш самотен. Аз. А... Определено не се чувствам самотен и не ми е скучно постоянно. Аз ми е толкова заед, а, заед деня и, както казвам, ти след а, така 8 часова тренировка... Нали, тя не е една тренировка, обаче, като 8 часа тренираш, той мозъкът ти е така изморен, че ти нямаш, вре, ти нямаш сила да страдаш, нямаш сила да се смееш, нямаш сила за нищо абсолютно. Наистина, който не, който не го изпитва това нещо, той не може да, ти, да, да си го представи. Лягаш, спиш и на следващия ден пак. И на следващия ден пак и ти, ако не си не са наспал като хората, следващия ти ден не е смазваш. Ако не си ял като хората, на следващия ден пак я смазваш и направо е убийство. И ти започваш все повече и повече. Ти да искаш деня да ти да не е такова убийство, разбираш. И затова ти... То на е един вече такъв шампион, тя тренировката му не свършва с излизане от залата. Тя тренировката ти а, няма свършване. Тренировката ти е и в храната, тренировката ти е и в спането, тренировката ти е в възстановяване чрез медикаменти, чрез са чрез рутина, чрез всичко. В колко часа ставаш сутрин? В 7 ставам сутрин. Вим -хоф метод. След това се закусва. И веднага след закуската се отива, се отива на първа тренировка. И това всичкото, примерно, ставам в 7 и вече в 8 и половина, най-късно 9, съм в залата. В смисъл, ти си имаш и определено време, за което трябва да си свърши всичко, защото ако не, не си го свърши в това време, целият си ден започва да се влачи и няма си легнеш на време, разбираш? Предполагам, понякога тренираш с треньор, понякога сам. Ами, през цялото време си тренирам сам. А, сам. Изключително и само сам. Ами, да. Да, това е, мисля, че... Слушаш ли нещо? Музика, подкаст? Не, не, това тема е разконцентрират. Четири часа само штанги и ти. Само и штанги тишина. и аз, Семи. То не е пълна тишина. Аз съм и имам екип от хора, които сме заедно с тях. Казват като трени, и ти казват а, ами, колко си голям. Те, трени... <laughs> те тренират също с мен. Те горе-долу толкова много штанги видели, защото те моят екип и той е много сериозен. Все пак и той е през цялото време изолиран с мене. Това е голяма отговорност. Да. И малко или много са се понаучили и те на штанги. Ко... Нали? Говорим си по време на тренировка. Но то като цяло, аз като тренирам, аз съм, нали така, ставам друг човек. Вече там нещата стават различни. Колко часа на ден всъщност ти се събират сън? Сън, примерно, аз пия и на обяд, спия между 2 часа и вечер, вечер спия 10 часа, примерно между 8 и 10, зависи, защото някой път от преумора не може да спиш. И 12 часа на... 12 няко... часа спиш, да. смятай, човече. Ами ти не, 12 таз... часа да спиш, 8 часа да тренираш. Имаш някакви часове, където ядеш, имаш, ня, имаш някакви часове, където примерно правиш масажи. Това всичкото имаш, имаш ледени вани, които правя, Има а, а, стречинг за възстановяване. Има доста, много, много, много неща в процеса на възстановяване, които ти за да си ги вкараш в целият ден, ти трябва да си супер дисциплиниран човек и супер так-так-так, всичко да се Ама на това ти е на ниво подготовка за състезание. В това лекия режим... Няма какво? лек режим. Това всеки, ден, всеки ден трябва 8 да се 8 часа всеки ден Да, тренер. сега примерно след като се прибрах от Олимпиада, това, това не се случва, защото сега обръщам внимание на хората. Обаче това нещо, което си позволявам да не се случва, е примерно между 10 и 20 дни. И след това се чувствам не себе си вече. Вече започваш да искаш да си да, отново в другия... Примерно между... Мод между 2 и 3 месеца за цялата година ми се събира почивка. почивка да. И то, тази почивка я създавам именно за да обърна внимание на хората, които искат да ми се радват. Те също искат да ме видят някъде, снимат с мене. Организирам фен срещи, правим фланелки, правим нещо да зарадваме хората, да имат правилни примери в живота. И така нататък. Мале направо, брат, не мога да повярвам колко си свестен. И искрено се кефя. Просто се кефя, че такива хора започват да успяват и у нас. Толкова сме свидетели на пошли и лоши примери човече. И ти си тотален антипот на всичко това и го казвам най-искрено и съм супер щастлив. Наистина. Ами, той силният един силен пример е 10 пъти по-силен от 20 лоши, разбираш, и. Просто трябва малко повече показност на такива хора. А, макар и, както казваш, лошите да са повече, България не сме а, глупави хора, ние сме изключително умни и те могат да отделят а, черното от бялото. Аз обичам да казвам, че наистина качествени, смислени хора има, но големия проблем е, че просто не сме. Айде сега, не сме. Да не се приравнявам към тях, но да кажем, че не са те. Прекаре, а, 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 прекалено добре организирани. Те просто не, не са се намерили, не знаят как да действат заедно, как да се подкрепят, да се поддържат и за това невежеството, лошия пример, порока, започва да доминира, защото той винаги е по-креслив, по-натрапчив. Да, да, именно това. Еми, то, всичко това се дължи на едно его когато, примерно, си заедно с някой видиш, че той с нещо те наделява и егото ти просто не позволява да, да му помагаш по някой път, те кара да го спъваш и така нататък. Ти можеш да се справиш с твоето его, би могъл да се, справи, би могъл да се научиш да работиш в екип, да и да обичаш да се радваш на човека до теб да успява. Метове, стоицизъм. Ти отново каза това за егото. Твоето его е врагът, нали? Да, Ме, да именно, да, това, да именно. Твоето его е врагът. Егото. Той е голям проблем. Аз го срещам. По някой път го срещам в добри хора, които просто това его не, не позволява да, да се случват нещата така, както трябва да се случват и ме дърпат от тях. Чекай, те питам и за храната, че ми е много интересно. Какво ядеш? Кога ядеш? Защо го ядеш? Той каза, храната тук мога много да те впечатля. Ми дай. Аз съм на високо въглехидратна диета. То не е диета, защото сега ти кажа какво ям и ще се хване <съпани съпани> за главата. Значи, примерно сутрин се яде, се ядат кюфтета с риба тон. Така започва за закуска, така ли? Ми с риба тон с... кюфтета за с... <съпани> с... се яд... ям, примерно си ям десетина яйца. Само на закуска? Това е само на закуска. <съпани> и а... ям мляко с овесени увесени ядки. Такова. А увесените ядки, между другото, това не е здравословно хранене, защото много хора го казват здравословно хранене, здравословно. Това не е здравословно хранене. Аз го ям, за да мога да си набавя въглехидрати по лесен начин, защото тъкат като са вкусни и ги приемаш огромно количество лесно. Брат, разревах се от смяка <laughs> на твоя лайфстайл с 10 кюфтета от тон само за закуска. Да, и аз определено не, не, ги ям, защото ми е вкусно. И ям, защото, не, че не са ми вкусни. Вкусни са ми обаче това голямо количество не ми е така готино да го ям цялото, обаче си го изяжам. Това после на обяд, примерно, се яде. Имам една зелена салата, примерно, с две яйца вътре варени, след което идва сьомга, хапвам една сьомга, след това някакъв въглехидрат, ще са или спагети с, с кайма вътре, или, и, или ориз. това е всичко... Но и след се... това пак кюфтетата се е Не, аз не се шегувам, това верно се изяжа. И, телешко, и телешки кюфтета задължително има и на обяд и вечер, а пък вечерята ми е същата като обяда. Забавно е малко, ама това нещо да го гледаш всеки ден да се случва... Ти колко готвача имаш, момче? Е, един, един само имам, Е Един и той, той, той си е като някакъв роб. Колко кутии се събират така на ден? А, няма кутии, то всичко си в ресторанта си се случва в такова. И това не знам, бе доста храна. Аз не си смятам такова. Въглехидрати, калории. Не, не ги смяташ калории? Не, нищо не смятам. Това според мен. Тоест, човек си усеща, когато не, не възстановява достатъчно. Ти, когато не си възстановен, ти се чувстваш отвратително човек. Да. А, какво си позволяваш да излезе от тази диета? Кои са твоите увлечения? Ето сега алкохол не пиеш, но ми е интересно какво ти е мнението и дали консумираш. Кофеин, захар, рафинирана, плодове. Ами кофеин куф, приемам, да, кофеин приемам два пъти на ден. и то по някой път го избягвам, защото то не е хубаво да приемаш кофеин преди 6 часа преди сън. Обаче аз пъй на обяд, разбираш и вечерно време пак спа и гледам примерно ако искам да заспа по-рано и тренировката ми се случи в 5, няма да пия кофеин, никакъв. Да. Обаче повечето пъти се отивам по-рано в залата и си пия едно кафе, тъй като по-лесно ми минава всичко. Захар категорично гледам да я избягвам максимално, като някой път си позволявам, тъй като не е много фатално нещо, това нещо да се приеме, обаче не препоръчвам на никой нищо с захар. А, като цяло а, плодове, хубаво е, плодове са хубаво нещо, макар и Фруктозата вътре, това не са глупости нали вече не са приемаш витамини. те не е лошо. Не е хубаво и да се прекалява, но, примерно по един-два плода, плода на ден нищо няма да се случи. И е хубаво да се нагладно, това, да. което съм чувал. Ами на гладно, то при мен няма такова на гладно. Ти винаги си сит. Аз винаги съм си... да, да, да. Ти, добре, хубаво, не, не си изчисляваш калориите, а поне цената на това, което а, изяждаш на месечна база. Какво е? Аз им чувство, че ти ядеш един тон храна, брат. Не, примерно да... Колко да е? Поред мен ще бъде между 2 и 3 хиляди на месец. Да. Нещо подобно. Люто обичаш ли? Обичам и то на мен ми помага, защото ме разяжда и да ям големи количества, защото при мен е хубаво да се яде големи количества храна. Защото на моя метаболизъм е много бърз човек, и когато, когато не се ядат големи количества и просто нямаш енергия после. Да. А, кой ти е любимия джънк и кога си го позволяваш? Дюнерче, джобче, нещо такова, пица? И, аз не е, като да не си позволявам нещо да такова, позволявам си, каквото то винаги има начин как да, да го приемеш, ами. Е Примерно, позволявам си един път на, на, един месец да си хапна някой бургер. То ми си, на мен ми се яде, примерно, от всичко. Обаче пък не е пък и някакво такова желание, че да не мога без такива работи и така нататък. Същност, усещаш ли някаква зависимост към а, някоя конкретна храна? Както хората развиват зависимост към кофеин, захар? Значи, тя самата ми диета е такова зависимост, защото тя е високо въглехидратна. Когато си на такава диета, в момента, в който ти нямаш въглехидрат и просто ги забравяш, е с всичките работи, където ги говорихме до сега, направо ги изключвам и ставам някакъв агресивен, такой и се случват. И просто не ставаш себе си. Това, това е най-гадното нещо. Това не го препоръчвам. Това хранене на, на никой, който не, не прави такива тренировки като мен и в действителност не се нуждае. Това е много. Първо, че е вредно, не е хубаво за човек, който да. на на заредена кола гориво да сипваш, не, е хубаво. Абсолютно. Второ, че това е нещо, което ти ставаш най-много зависим към въглехидрата. И в момента, в който го няма, ти направо се променеш като човек. Аз, примерно, сега не съм на така диета, обаче като вляза и като нямам въглехидрат на сериозно количество в менюто, аз каквото и количество месо да изям, аз не се чувствам си цено, не съм ял. Ужас. Да, да, да. А колко време тренираш след храна? Ами между 2 и 4 часа, примерно. Да слегне и тогава. Оти. Мис... Е, да, определено трябва да слегне, защото това е голямо количество. Еми, добре. Обаче сутрин, тя сутрин нямам да. чак толкова много въглехидрати и сутрин, я ми направо отивам. Това е така единственото ли? нещо, да. Това сутрин е... по-маничко. Ами, защото иначе няма кога си направиш, защото тя тренировката ми, ако продължи 4 часа и изчакам да ми слегне храната и те после така се получава, час аз имам един час да почина между тренировките. И то не да ме става една тренировка 8 часа. А двор... дворазовата ти тренировка е разделена с два часа ли? Ами не. Отделните парчета. Значи, дворазовата тренировка 4 е 4 час. часа сутрин и обед примерно между 3, 3 и 4 часа са почива и стерео. Мисълта ми е колко е почивката между двете. Ами толкова някъде, като то не е кръгла почивка, защото примерно някой път имам така трета тренировка, която правя примерно кондиция правя силова издържливост или издържливост или някакви неща, които биха ме подобрили, които имам нужда. Оставам допълнително след тренировката за специална тренировка за нещо, което ми куца и така нататък. То yeah. са такива неща. Значи, то ако ставаше така тренировката си, имаш даден план, так, так, так. То ще, ще ми, да, ми, да си плащаме на някой да ми я напише на един лист и цак и ставаше ми пишем. Обаче, то всеки човек си е индивидуален и трябва да има постоянно следене на процеса. Примерно сега, този месец може така да ми действа това нещо, обаче другия месец да почва да не ми действа. Да не работи за теб. Трябва да, да се правят постоянно изследвания, защото пък огромното количество храна натоварва органите и така нататък. И... А като добавки, какво си позволяваш? Някакви фитнес продукти използваш ли? Да, използвам абсолютно всички фитнес продукти. Използвам си всички. При after workout, изреди ги. Не, а... аз бустър не пия никакъв. Креатин монохидрат. Креатин монохидрат, пия, пия магнези, трионат, магнези, цитрат, магнези, малат, пия. Пия насар. Пак не знам дали си чувал за тази добавка. Ми, не мога си да а, в, в нея те са тя е. А, а, моя добавка. Готови дози за деня да не бъркаш в 40 кутии, Имаш в а, едно пликче. Имаш 11 хапчета, в ти 11 хапчета имаш витамина, витамин А, витамин С, витамин Д, витамин е витамин B12, витамин B6, B1, всички като цяло всички комплекси B. Имаш комплекс за покачване на мускулна маса, имаш комплекс, който подобрява мисловната дейност, имаш комплекс, който ти заздравява стави и сухожилия. И това е нещо, едното нещо, което пия, другото нещо, което пия е билки, като тестобомба да представлява пет билки, които карат тялото ти да произвежда повече тестостерон. И а, а чакай, тук а говорим за бабините зъби, сигурно. А Трибестан. Тривестан. Бабини зъби, корен от мака и много други. Ама ти знаеш ли, аз съм чел за тези бабените зъби, че май е малко плацебо цялата работа. Не, не, не е плацебо. Действат си само, че ако си ги правиш на чай, всичко нещо, всяко нещо, което свариш, то губи и доста, нали, губи си и лошите качества, ма губи и доста от добрите си качества. Те, затова... Тоест таблетката е по... Да, то затова повечето неща са, лекарства са прат на хапчета, защото то нещо, което го свариш, абсолютно си губи 90% от свойствата. За чая определено не очаквайте големи резултати. А особено бабините зъби, тя работи много добре сама, а тук а, в в тестостероновата бомба, която пак е наш продукт, в нея имаш пет билки, които карат тялото си да произвежда, да тестостерон. И както тия билки действат с натрупване, нали, примерно колкото повече я пиеш, толкова по-действа, тази също действа така, обаче усещаш ефект още от първото действие. Нали, всички знаят тестостерона как работи. Това е нещо, което, примерно, те, даже доста от хората, от тест, а, си купуват тесто бомба да я ползват като афродизиак и нещо такова. А, да, точно. да, да, Еми, да. Да, то, когато не работи, ти си виждаш кога не работи и кога не. Ти усещаш ли така някои подобрения? Еми аз По... съм винаги така. Значи, <laughs> Здравословният начин на живот, на... просто ти нямаш някакво място, къде да се представиш зле. Да. Значи, когато пиеш, когато друсаш, когато пушиш цигари и тогава, не си добре никъде. Си леш. Си леш насякъде, да. То... Колко продукта сте развили в момента? И то се води един бранд? Или... Един бранд. Нашия бранд а, е Forswap, Аз по-скоро той не е. Бо, мой бранд... А, Колаборация. Аз, аз заставам зад а, този бранд, защото тез, този бранд наистина работи. Този бранд а, се заеха с задачата да направят продукти, които работят за мен специално. И аз... Uh, наистина съм доволен от uh, тези продукти и искам да ги запозная хората с тях, защото това са наистина работещи продукти, това не са глупости, това са неща, които аз също ги uh, приемам и някои от добавките се uh, правят единствено и само за мен, така като цяло да, да подобряват моите резултати и сега сме в процес, който все още, uh, още uh, работим по нови продукти и така нататък. Аз със сигурност ще погледна нещо в. То си има, сайт, да, ще има намеря. Сайта. Да, аз ще ти го покажа сайта. Да. Ти също ще, ще разбереш, че това нещо не го правя като реклама. Аз съм такъв, че нещо, което не Не бих сложил името си над нещо, което не работи а, или такова. Ти, е сам, ясно, ти да? сам ще разбереш за качеството на продукцията. Това са. Да не казвам голяма дума, ама. Нали, да не, то не, че да не казвам голяма дума и да не обида някой. Това са най-добрите продукти в България. Добре, а какъв е твой опит пък с стероидите? Имаш ли такъв? Аз абсолютно никога в живота си не съм приемал стероиди. Никога, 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 никога. Никога. Значи, сега да ти обясна стероидите какво правят. Стероидите помагат на тялото ти да се възстановява по-бързо което по един или друг начин също те изхъбява в даден момент и се възстановяваш докато си млад, но в крайна сметка ти стигаш в такъв период, което пак ти причинява сериозна контузия. Това е ефтиният начин на възстановяване, защото много по-ефтино ти излиза да го направиш така нещата и да изкараш до 25 годишна възраст си спортис, отколкото да правиш моите методи, които които ти изборих сега, които Масажи, си говорим вече два часа. Ми всичко, да, всичко това. Uh, доста по-ефтино ти излиза от, uh, от uh, истинското възстановяване, което е. И uh, всъщност резултата не е, не е далече. Даже по принцип, аз бих предпочитал моя метод. Аз наистина. Аз са изследванията, ако ти ги покажа, моите изследвания, се едно съм назобен човек. Така, такива са изследванията. Високите стерони, високи ху... всичко, което ми трябва да ми е шест, всичко ми е на макса. Uh, какво беше нещото, което също са ми казвали, че не вреди в малки дози, да кажем, хормона на растежа. Нали? Той често се използва за свалянето на мазнини. Човек, хормони, всички, всяка химия ти вреди по един или друг начин. Ти, ти, ти си, имаш хормон на растежа в себе си. Защо Имаше трябва го, да. Да, да си го набавяш от някъде? Разбирам, Ето... разбирам да си на, на някаква възраст, която вече имаш нужда, обаче ти си на 30 години, примерно за квотия. Е? Или тестостерон. Ти можеш да си произвеждаш тестостерон сам. За какво трябва да ти го произвежда нещо? А, тези а, звездите в а, САЩ, популярните холивудски а, актьори, а, много от тях са на такава тестостерон реплейсмент therapy. Да. Това нещо го одобрявам, обаче това пак го препоръчвам, примерно вече когато ти не произвеждаш тестостерон. Вече стигаш, примерно ставаш на 45-50 и Сестерона ти, нали, то няма, не че не произвеждаш, просто ти е много нисък. И ти, и пак, те много хора се бъркат това нещо, значи това няма нищо общо с зобене. Ти, те там хората си бият супер, супер, супер малки дози. Профилактични такива. Профилактични, които просто ти изкарват ти правят тестерона да, да, е на такива нива, като се е носи, се е носи на, когато си бил на 20 години. И всъщност ти си на 50, но тестерона ти е като на 20 годишен и си също толкова активен във всичко като цяло. Защото тестерона като цяло а, той ти влияе на поведението много, разбираш. И когато един мъж няма тестостерон, той е малко по-свит, малко по-без самочувствие. Личи. Е, да, да, личи си, личи си, разбираш. И това е наистина е неприятно, когато един човек е бил на, на високи тестерон и после душ. И това, те и много хора не, не препоръчвам да взимат химия, защото тие, те примерно си набавят тестерон, след това го спират и те хормоните и само правят е така. Yeah. Защото ти, после спираш да произвеждаш тестерон, почваш да се възстановяваш. Той пак се дига, ти пак започваш да се зобиш, починал си си някакво време. Ужас, правиш си хормоните, да не знаеш къде се намираш. Ужас. Абсолютно добре го обобщи с думата ужас. Ами добре, а когато говорим за. Още сме на темата за тестостерона. Мъжът изразходва тестостерон, когато еякулира, нали така? Какво ще речеш, когато свършиш? Не, това са глупости. Е, как за глупости? Аз съм го чел. Не, не, това са глупости. Не ти пада тестостерон. Единствено, това нещо ти... А, значи, спермата ти няма нищо общо с ти мога да не, нула тестерон да имаш и пак да си свършваш и да такова. Добре, де, ама тебе все пак не или казват треньорите с това нещо да си малко повнимателен? То това е така теория, където човек в комунизма са вярвали на тия работи. <сък> Примерно, <сък> това е интересна гледна точка. Значи, Аз съм някакъв комунист явно, защото тук пет месеца не, не, ме, не бях свършил. То се говори това нещо. значи Определено ти влияе на настроението, като правиш секс, обаче си ти е високо. Даже колкото повече свършваш, толкова повече тялото ти почва да произвежда повече и повече тестостерон. А mm -hmm. Той неч? има много теории за тестерона. Примерно, има теория, че той има лимит и такива неща, значи то няма доказано такова нещо. Обаче, моето мнение за това нещо е, когато ти се прави секс, си правиш секс. Когато, примерно, вредно е, не е хубаво за колената пак. Не знам поради каква причина. Но това е. През себе си съм го разбрал, че когато след секс почва да те болят колената, обаче, пак не е сега някакъв какъв, кой знае какъв проблем да. Много интересни взаимовръзки. А това, което ти оказвам, дори съм го чел за Майк Тайсън. Как той се а, То ти влияе. Ред. Наистина ти влияе на настроението да. след секс. Обаче ти, човек, ако можеш да контролираш мозъка си, какво ще, ще съм свършил, примерно, и после какво да ми влияе. Аз се аз навивам и отивам и правя това, което иска, се иска от мене да направя. Да. Даже по принцип, а, такива задържания, това нещо го държиш себе си, да я знам, според мен, не е много хубаво да дори. Да, да, аз малко как да ти кажа тогава. Бях се поискривил, но аз го направих по. Да, експеримент си си. Да, прави. едно такова обратно. Да. да То като цяло има много помогах. теории, което всяко едно нещо, да, повечето неща не са доказани. По принцип е хубаво сам да си видиш, защото човек като цяло така е устроен, че без да види, трудно вярва на нещо, разбираш? наречено е Семен Ретеншън да. в интернет. Има такова ам, съсловие, което много вярва. Другото е NoFap комьюнитито, които пък са мъже, които не се пипат и така нататък. Много. много примерно, вратле, сега, сега ти, казвам, ако ти са примерно си правил пет пъти секс днес, къс, или току-що сега си бил с някоя момиче, правиш пет пъти секс и излизаш навън, брато, и те подгоня едно куче, няма мога да тичаш ли, брато? Ми допускам да съм не толкова стимулиран да тичам. Брато, като да подгони някое голямо куче, брато, си най-стимулиран от всяко. <съква> ти си като бигзера с плод, братле. Просто не знам. Мисля, че тази тема може да бъде една прекрасна рамка за финал, защото е, така най-близка е до всички мъже, които ни гледат. Не, аз го казвам, защото това наистина е полезна информация. Нали, не искам да говоря някакви простоти и сега да влизам в някакви теми, да, да излизаме от темата на разговор. Просто това е хубава информация, където доста хора са объркани на тази тема. Както примерно и някои хора с, като почната тестерон, аз първо почивам малко, после след два месеца пак почвам и то, то по-добре значи да не го спира, разбираш. И много, много да, има глупави теории, хората вярват и после стават грешки, които... И то се развива зависимост, точно това е. А, зависимия човек е слаб. Ами, значи... Каквато и да има зависимост да имаш, ти просто не е слаба, ами глупав бих казал. Да. Не трябва да имаш никакви зависимости. Абсолютно. Братко, много ти благодаря. Кажи една дума за финал. Само една дума. Това, това ми е като традиция. Ако искаш, кажи пет изречения. Една дума, да. И после знам. си кажи една дума за финал. Да. Ами. Здраве. Не знам коя дума. здраве. Нека да е думата здраве. Здраве. И да направим едно допълнение, само ми кажи какво а, предстои, кои са следващите игри или състезания или шампионати за които се готвиш, за да знаем кога да очакваме нов световен рекорд. Ами следващото, първо ще участвам в няколко бундеслиги, но там и да направя световен рекорд няма да се зачитат, тъй като си такива немски състезания. И следващото голямо състезание ще бъде на 3 декември. Не, от 3 до 12 декември между тези две дати ще бъде, ще уча... ще бъде моето участие. Световно първенство в Бахрейн, така че. Стискаме палци. Рекордите ти от Париж. Бяха да ги припомним, колко килограми и колко килограми? Ами 224 в изтоскването, рекорда ми от Париж и 404 в двобоя. Както 404 е грешка на компютъра някой. Излиза. <сък> е, комбинацията от изтласкване и сбутване. И така ли? да, и е 404, което е световен рекорд в двубоя. И никой не е минал 400 дори. Преди мен. Цялата история на човечеството. В тази категория. Никой... В тази категория. да. И. Следва... преди мен рекорда беше. Аз по 1000 да кажа. 396. Вау. Да. Подобри го с 8 с 8 килограма. А сега в какво се е прицелил? 410? Да, сега ще. Ша... Не, не 410. Аз като цяло то при мен ден с ден не си прилича някак. Може. Да Стани 500. Мой да 800, да 800, примерно. <laughs> а сега ще си... се очи да направиш 800 кг. Абсолютен звяр. Скъпи приятели, това беше уникалният разговор с Карлос Насар. Ако това, което гледате ви харесва, може да го подкрепите в Revolut, PayPal, YouTube бутона Thanks, YouTube бутона Join, за да гледате новите видеа първи и помнете думата на Карлос Насар, която беше единственото послание систематизирано в една дума към вас. Здраве! Бъдете здрави! Смисъл има! Чао! Ако епизода с Карлос на ви е харесал, можете да дадете доверие на някои от другите ми епизоди, например този с Жоро Любенов от БНТ или с Жоро Захариев, човек, който е обявен за CEO на годината за 2024 година. Приятно гледане! Чао! Хареса ли ти, Върто? На мен много!